Здравейте от нас, Мария Андонова и Дими Стоянович, разбира се. И тази сутрин много гостоприемно отваряме вратите на лято с БНТ и така до 16 юли. И ви каним да си прекарате следващите 3 часа в нашата компания, кой докъдето може и колкото може. 3 часа нещо ми свия под лъжичката, но ще бъдем любезни домакини, доколкото ни е присъщо, разбира се. А сега да видим какво са ни приготвили колегите от центровете и с любимата ни родина. Само да ти кажа нещо обаче, не само с любимата родина. Да. Защото нашия скъп колега Стефан Атошкащерев плава и сръбски води. Сега ще го видим с един специален поздрав винаги към нас. Винаги има предатели на българщината. Да. Добро утро от Белград. Добро утро от река Сава, която току-що свърши. Това тук, точно зад мен, е устието на река Сава и Дунав, където те се вливат в чудесния, в момента ужасно горещ Белград. Имам така честа да бъда тук на това място за един голям международен проект. Ще ви разкажа, когато се върна. Топли поздрави на всички в студиото и разбира се на всички зрители на Българската национална телевизия. Ми то така лесно бих казала. Аз топли поздрави. Белград е свет. Хайде, чакаме те, връщай се вече да разказваш какво се случва. Ами сега... да видим, защото мен от вчера ми липса Боряна Граматикова. Не до там Павел Владимиров. Здравейте, колеги. Как сте? Колеги, Павел го няма вече. Здравейте. Стефан Атошкащерев е на река Сава, обаче ние сме на море и то си пише всъщност къде сме ние. Варна, тук сме с Павел отново. Днес имаме няколко преки включвания, няма да ви оставим само с едно. Павел обаче. Ние сме началото и края, виждате, В и А. Имаме даже специална хореография, заради която може да ни завиди и балета на Бионсе Ноус, нали така как беше. Аз спрямам да завършим с това. Става ли? Павел, между другото, днеска има имен ден. Да, между така, другото, днес е свети равноапостоли, свети Петър и Павел, обаче нарича Петров ден. Аз малко ревнувам, че е Петров ден, а не Павлов. Не се съмнявайте, колеги, че аз почерпих всички колеги тук, целият екип, сутринта на закуската в хотела. Така беше. Но не забравяйте днес да хапнете малко пиле. Също така жените пък поднасят ябълки, петровки във връзка с днешния празник. Ще пеем ли сега? Честит да бъде този ден, в който имаш имен ден. Благодаря, страхотни. Евровизия 2022, Йоана Левиева, не разбирам, че не си звънала още. Минимум, някакви народни мотиви да вкараме и повече масовка на сцената, за да може да спечелим. Топ 5 не ни мърдат, но дай да кажем сега на хората с какво ще се включим днес и с какво ще разнообразим предаването. Съзнанието ми е толкова замъглено от европейското, така че започни ти. Нали как си го проспал? Уникални мачове имаше на 3 на 3 за Франция, за Спак, и се оказа, че големият антигерой е бил Килиан Мбапе. Разбираш ли? И даже ще ти кажа какво е написал един приятел журналист. Либерте, егалите, Мбапе отива на море. Значи идва при нас, може би във Варна. Сега си ти наред. Ние ще се включим, по-скоро аз ще започна с преките включвания. След буквално само 10 на 11 минути ще си говорим с Стоян Радев и Грациела Бачварова за 100 години драматичен театър. Стоян Бачваров, какво точно си говорим, няма да ви кажа, защото сега 10 минути ще ни изчакате. Да, а пък аз специално за Дими Стоянович ще се включа с Умбелия Делфин, както се разбрахме, Кимбо, Бимбо и Флипър. Ще се опитам като една истинска родна манекенка в Дубай да поплувам заедно с делфините, ще видим дали ще ме пуснат. Кимбо, Бимбо и Павел. Честит имен ден на първо място, както и на всички, които празнуват днес тези хубави имена. Честит, Павка, айде, Варна, морето, сините вълни. Ще ви чакаме след 10 минути да се включите. Сега отиваме към Русе. Точно така. Нека да ги видим и тях. Какво са ни добро утро от Русе, или по-скоро от крайбрежието на Русе. В деня на река Дунав ще ви разкажем за удоволствието да плаваш по тази величествена река, за историите на един стар речен вълк, а в края на разказа ни може би ще се опитаме да подкараме този кораб. Това е от нас, колеги. Добре, да, ще чакаме с нетърпение. Скоро, че знаем, че сърдецки какво. Така, все едно в Пловдив какво се случва, във всеки един момент ще разберем. Надявам се. Ето го и Влади Севов. Здравейте, и аз се надявам да разберем какво съм. И на мен ми е толкова леко да се виждаме в ранните утрини. Много надежда има в тези утрини, защото от тук нататък един Бог знае какви ще ги натворим, но ние в момента още не знаем. И ах, как сияем, ако перифразираме Валери Петров. Ние сме на местата за публика на античния театър, където все още стои повей от премиерата на Севилския браснар. Паметно представление на Нина Найденова, режисьор Нина Найденова, с диригент Павел Балев, с Кирил Манолов в главната роля. Но скоро тази горичка от Севиля Портокалова ще бъде сменена с други приспособления, тъй като ще се извърши един особен оборот. Публиката ще бъде на сцената, а артистите ще бъдат на
обичайните места за зрители, за спектакъла «Поетите и музиката», който ще е тази вечер. И двете събития, а и други, които ще ви анонсираме, са част от програмата на фестивала «Опера Open». Истински културен гладиатор. Абсолютно е така. Да, сигурна съм в това. Виждаме го плюс това. След малко ще очакваме и неговото включване. И след цялата тази обиколка се връщаме отново в София. Разбира се. Човек и добре да живее стига до София, където Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравейте! Центъра на София, пред Сатиричния театър се намирам. Тук тази вечер ще се състои премиера на филм за Георги Парцалев. Филм, който получи награда, специална награда на фестивала Златен ритон миналата година. Филм, който се опитва да разкаже за човека отвъд актьора, когато познаваме, отвъд аплодисментите. Ще видим във филма спомените на звезди от Сатиричния театър, някои, които вече ги няма. Татяна Лолова, Стоянка Мутафова разказват. Но кои са в екипа на филма? Режисьор е Валентина Фиданова-Коларова. С нея ще срещнем малко по-късно, както и с Калин Сърменов. А сценаристи са Марин Дамянов и Пенчо Ковачев. Очаквани един много интересен документален филмов разказ. Добре, очакваме и Шани, която пред Сатиричният театър видяхме всички наши колеги в различни точки на България. Знаете, цяла седмица лято с БНТ е във Варна. И точно по този повод сега ще продължим с една песен от 74-та, нали така ми казахте, колеги? На Петър така, Чернев. Казвам. Ага. Едно момче с моряшки нож и котва на колана. Мечта е тайно ден и нощ за кораб в океана. Далечината го зове, прекрасна и голяма. Какви красиви градове! Бомбай, Сидней, Панама. Колко е сладно да бъдеш моряк и готва да вдигнеш от родния бряг. Напред да преминеш по тая земя, далеч, далеч, далеч. Колко е сладно да бъдеш моряк и готва да вдигнеш от родния бряг. Обходил цялата земя, един моряк се връща. Ръчица детска у дома го гали и прегръща. Видял красиви градове, Бомбай, Сидней, Панама. Той знае като две и две, че като Варна няма. Колко е сладно да бъдеш моряк и котва да вдигнеш от родния бряг. Напред да преминеш по тая земя, далеч, далеч, далеч. Колко е сладно да бъдеш моряк и готва да вдигнеш от родния бряг. Добре да преминеш по тая земя, далечо, далечо, далеч. Лято с БНТ ще видите 100 години драматичен театър Стоян Бъчваров в представлението 100.
премиера на филм за незабравимия Георги Парцалев в Сатиричния театър. Петров ден е, кой празнува днес и какви са обичаите. Творческите съюзи с искане 1% от брутния вътрешен продукт на България да бъде отреден за култура. В историите на стария термос, нова младост за стария колодрум. Вили Брагер и Ива Свещарова с нова постановка преди края на света. Готвим леки летни ястия от съседните народи. И група Вива с новите си песни. В този сезон на Лято с БНТ нашият колега Драгомир Драганов е с нас. Нова младост за стария колодрум. За стария колодрум, точно така, да. Абсолютно. След малко ще видите неговият материал. Историите на стария термос не приключват само с нова младост за стария колодрум. Има и още много, много какво да видите от него. Но ето сега и самият Драгомир Драганов. Спомняте ли си кое е най-полезното нещо за един галактически стопаджия? Няма как да си спомняте, ако не сте чели книгата на Дъглас Адамс. Отговорът е хавлия. Знаете ли обаче кое е най-полезното за един опитен телевизионен разказвач? Стар термос. Винаги можеш да освежиш старите си приятели и да дадеш жадувана глътка на непознат. Валеше дъжд. Той каза ми се с мен, ела, аз правя чудеса. Повярвах аз и ни сега сами вървим в пустинята. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело. Няма да ви водя на екскурзия в джунглата, защото се намирам върху грижливо поддържаните с години трибуни на столичния колодрум в сърцето на Борисовата градина. Да, няма шега. Ще пием чай с двама души, които са решили да превърнат това място в новото пространство за култура и спорт на Лятна София. Да започнем така, както биха започнали всички хора, ако наоколо нямаше включена камера, с естествения въпрос, вие луди ли сте? Защото гледката от тук на там е перфектна, но това, което се вижда зад гърба ни, красноречиво разказва за това какво беше тук само допреди 3-4 месеца. А не е трудно да си представите какво очаква зрителите на колодрума отзад, зад тези гасталаци, където трибуните продължават. Дръж ми микрофона и отговаряй. Еми, официално не сме луди и все пак трябва да благодарим за тази възможност, която имаме, да можем едно такова място да го превърнем в място не само за спорт, но и за културни събития, като за хора като мен, които от дълги години се занимават с това нещо, с културни събития. Това е страхотен шанс. Сега вече Алекс може да каже той за себе си, чувства ли се луд или не, защото хората, които се занимаваме с културни събития последните години, явно сме. Проблема идва от там, че в сърцето на София се намира едно място напълно забравено от Бога. Буренясало в окаяно състояние. И за зрителите, които за първи път попадат тук, няма да е трудно да си представят, отново казвам да си представят какво сте заварили, когато с всичкия си акъл сте дошли да инвестирате тук. Достатъчно е да погледнат само сивите петна върху пистата. Това са ремонтираните зейнали дупки, благодарение на разрухата на времето. Бих казал за начало, че ние когато дойдохме тук, положението не може да се каже, че беше откайващо, защото във времето много клездачни клубове и хора се бяха грижили да поддържат това място. Следователно, когато ние дойдохме, просто видяхме потенциал в това място, възможността това място да се подобри още и още и да създаде една културна среда, която да е между културата и спорта.
да бъде ангажирана и с двете най-важни звена според нас, които са важни, нали, за една общност. Като практически тук, преди ние да дойдем, основно се бяха провеждали спортни мероприятия, като клездачни състезания. От момента, в който ние се захванахме, имаме за план да провеждаме и културни мероприятия, концерти, фестивали, театри, опери и всякакви други събития, както и спортни мероприятия, тренировки за деца, за младежи, защото това е единствения клудрум в София, това е единственото място, където те могат да тренират. Следователно, искаме да създадем предпоставка за тях, те да могат да упражняват един спорт, който изисква определени условия, които ги има само тук. Каква е инвестицията ви до момента? Ние имаме инвестиционен план, с който ние спечелихме концесията за това място. Смея да твърда, че сме постигнали 50-60% от тази инвестиция. Голяма е. Ако мога така да отговоря, без да дам точни цифри, голяма е. И предстоят... 5-цифрена или 6-цифрена е сумата? Бих казал 6-цифрена, че е сумата, и остават още доста неща, които ние бихме подобрили и ще инвестираме. Едното от които е възстановяването на самата настилка, самия клудрум, тук, за да може да се използва по предназначение. Добре, като промоутър от години, ти убеден ли си, че борейки се с вятърни мелници, вие въобще ще се умеете да избиете тази сума, да не говорим за някаква печалба? Или всичко е все пак в рамките на надеждите ви, че за да има утре, за да е по-добро това утре, трябва да се рискува, трябва да се правят такива смели, дори глупово изглеждащи постъпки на пръв поглед? Ами, в интерес на истината, залудо работи, залудо не стои. Малко се повтаря тази притча, но момчетата са, освен че са млади и са умни, са достатъчно, да не кажем, луди, а по-скоро приключенски настроени. И аз не виждам причина да не бъдат подкрепени в едно такова начинание, защото всички знаем, че ако няма луди, няма прогрес. Мястото наистина има потенциал и интереса, който има към него тази година, и събитията, които вече са потвърдени и предстоят да се случат, ни навеждат на мисълта, че това, което са се захванали, са в правилна посока. Не само... След малко за събитията. Хареса ми, че хареса моето определение за такива като вас. Добре, откъде се появи всъщност истерията, че вие унищожавате едно уникално спортно съоръжение, което беше забравено, прости ми, от боговете? И сега няма какво да си говорим, зрителите ще видят до какво състояние доведено. Самата истерия за това, че това място е забравено и че ние го разрушаваме като такова, започна, за съжаление, от хора, които не го бяха посещавали последните месеци. Това място... Години. Да, и те смятаха, че тук наистина се разрушава, че ние ще, общо взето, ще бутнем клудрума. Слава на Бога, лека по лека, когато ние вече направихме подобренията и вървим към все по-добро и по-добро място, те започнаха да го посещават, те харесват това, което правим, те започнаха да ни подкрепят и поддържат, както и понякога да допринасят с доброволен труд. Дано да ви върви по вода. Дано. Дано. Какво ще стане обаче, ако се окаже, понеже вие това място не го купувате, да стане ясно на всички, вие го взимате на концесия, какво ще стане, ако се окаже, че надеждите ви не са се оправдали, че всъщност сте хлътнали здравата? В крайна сметка за нас би било важно това ние какво може да създадем, а перспективата, която ние имаме като период от време, ни дава увереността, че ние с достатъчно голямата амбиция, която имаме да подобрим това място, ние ще можем в крайна сметка да, както ти го наричаш, да избием тази инвестиция. Но при всички случаи, какъвто и да би бил развоя, защото в крайна сметка не зависи само от нас, за нас е важно, че ние ще можем да направим едно място, което е в центъра на София, в центъра на Борисовата. Едно по-добро място, където хората да могат да се социализират, да спортуват и да се наслаждават на културни мероприятия. Тъй, че за нас винаги е win-win. Какво трябва да бъде отношението на държавата към хора като вас? Трябва ли да ви дава рамо или изобщо не трябва да се намесва в случай да не ви пречи, грубо казано? Смятам, че без значение дали в нашата дейност или която е била друга дейност, когато има луди, които искат да инвестират и да създадат работни места, да подобрят състоянието на държавата и условията, в които хората живеят, държавата винаги трябва да се постарае да допринесе за това, дали давайки едно рамо, дали улеснявайки процедурите, по които може да се кандидатства,
дали по някакъв начин да се създаде нещо като joint venture между държавата и частния бизнес, за да може да се развият подобни инициативи. Да, държавата трябва да участва и смятам, че от наша страна ние до момента получаваме подкрепа на държавните институции, затова това място да се развива. Викай ура! Може да се каже, че наистина очакваме просто да мине сега времето, което за нас не позволява да направим едно голямо събитие с участието на държавата и да поканим всички институции, за да може заедно да празнуваме, че това място ще бъде и това място ще представи една много интересна програма за всички граждани и посетители на София. Твоето топ 3 на събитията през лято 2021 тук в Арена София. Ами ние си имаме във всеки месец по едно топ 3, даже топ 5, но може би едно от най-значимите е събитието в подкрепа на семейството на Димо Пив. Концепта с участието на звезди като графа, Дичо, Трея, Ерсин. Факта, че за първи път се случва такова нещо, е сериозно. Тук ще бъде и концерта на Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени, който Българската национална телевизия ще заснеме на... Точно така. За сега ще запазиме датата, но ще бъде септември месец при всички положения. За хора като вас ли е написана песента «А някой кара колело»? И за такива като нас, по-скоро. Човек ме спря веднъж, улица беляше дъжд. Показа ми се с мен гала, справя чудеса. Вярвах аз и ние сега, съм ли бъвил гостинята. Узът се лее из ведро, някой кара колело. Лудите, лудите, те да са живи, както казва дядо Иван Вазов. А вие не забравяйте, че лятото е много подходящо за повече четене, за повече обич и за пиене на чай, за изравняване на вътрешната и външната температура. Е, успех пожелаваме на лудите. Крайна сметка, трябва да има такива хора. Сега отправяме се към Варна, там е Боряна Граматикова. Време е да я включим, виждаме я вече. Ехо, Варна, морето. Здрасти, Варна, морето, сините вълни. Здравейте, аз първо да ви кажа, че сме не къде да е във Варна. Сме в едно емблематично място за Варна, морското казино, което още след построяването му се превръща в културно средище. Много театрали тук събирали и по този повод. Виж, Мария, как сама си подавам реплики, за да ми бъдат удобни за анонса. Имаме двама много специални гости. Както добре знаете, тази година се навършиха и 100 години от всъщност поставянето на първата пиеса на 12 март 1921 година в професионален театър в Варна. Директор, разбира се, на тази първа постановка «Инстинктът», директор-режисьор е Стоян Бачваров и с тази постановка той всъщност постави официално летоброенето на театралния живот в Варна. Днес Драматичният театър, естествено, носи неговото име. За тези 100 години в Драматичния театър са се изиграли 1120 спектакъла. За един от тях, на име 100, юбилен, ще си поговорим малко по-късно. Тук при мен е Стоян Радев, който е така в една от главните роли в юбилейния спектакъл и Грациела Бачварова. Аз още вчера ви казах, че имаме много важен човек тук при нас, която е просто живата история на театралния живот във Варна и също така родственичка на Стоян Бачваров, негова племенница. Той е дядо. Здравейте, скъпи гост. Стоян, ще ми позволиш да започна с Грациела. Така трябва. Здравей, Грациела. 40 и над 40 години кариера. 120 телевизионни и театрални героини сте изиграла, но човекът, който всъщност ви пленява за тази професия е дядо ви Стоян Бачваров. Помните ли си онзи момент като малко момиче? О, разбира се. Ние живеяхме по това време в Перник, защото Добрич беше в Румънско, баща ми като архитект не можеше да работи и затова бяхме временно няколко години в Перник. И всяка събота и неделя слизахме в София, защото там живееше прабаба ми велика, която беше стожер на семейството. И естествено, като най-малък син, Стоян Бачваров гледаше своята майка. Така че ние всяка събота бяхме там. И един ден той се обърна към баща ми и каза:
Василий, не е ли време да доведеш Грацийка в театъра? И по този повод един неделен ден ме заведоха в Народния театър. Няма смисъл да ви разказвам за преживяването на едно 6-7 годишно момиченце, попаднало в една такава обстановка, каквато е Народния театър. И помня, че седнахме много напред и когато се отвори завесата, този аромат никога не е напускал моето обоняние. Етер или пило. И тогава баща ми се обърна, помня. И едно голямо дърво, като това тук в градината, отдолу една течаща вода, бликаща вода, маса, плетени столови, българска пиеса явно. И тогава баща ми се наведи и каза, не ми виждаш ли там в оне стол този човек, който е седнал? Това е дядо Тибочи, големия български артист Стоян Бъчваров. Тази миризма никога не ме е напуснала. И сега, когато гледам представление, в което има отваряне на завеса, аз чакам този аромат, който ме връща към първия спомен. И може би това е събудило у мене, това чувство, че трябва да бъда в театъра, че трябва. И слава Богу, тази миризма цял живот не ви напуска. Да. Само да кажем на нашите зрители, че Грациела Бъчварова, ако се чудите кой стои зад първият моноспектакъл на варненска сцена, отговорът ми стои от лявата страна, Грациела Бъчварова и за първи път омъжена. За първи път омъжена, да. Това беше един великолепен период. Има, знаете, такива има дупки в театъра, да. Когато нямаш нещо интересно. Аз прочетох тая новела на Павел Нилин и казах, не, аз това нещо трябва да го направя. Седнахме с Симеон Димитров, за който му съм много благодарна. Направихме сценария и оттам нататък 150 представления съм изиграла на този спектакъл с такова удоволствие, дори на едно такова малко местенце. Затова съм толкова популярна във Варна, защото аз ходих и в завод, може да го изиграя този спектакъл, и в областната управа на подиума. Въобще обиколила съм целия нашия регион. Не само във Варна сте много популярна. Да кажем, че ако се чудите пък друго нещо, кой прави популярно името Грациела в България, отново отговорът стои от лявата ми съща страна, благодарение на един ваш филм. Колко момиченци след това ги кратиха Грациела? Писма са ви писали, колкото знам. Ами, когато това случайно попаднах на кастинга, бях 24-та, най-случайно. Така ме попита Ценко, абе ти момиче там, дето са до вратата, за какво си тук? И аз казах, ами и мен пратиха за пробни снимки за вашата героиня. И бях последната. Помня, че месех една баница, която метнах в печката. И след една седмица получавах телеграма. Явете се на втори снимки. Да. За кой филм? За Стублинските липи, Дако Даковски. И тогава няма да забравя, беше една от най-трудните сцени, едно падали в тъмното, в дъжда. И знаете ли кое беше най-радостното за мен? Когато видях одобрените, целият състав одобрен вече за филма, търсеше се само героинята. Когато свърших снимки, всички ми казваха така, няма по-ценно нещо от това. Партньорът и колегите ти да те одобрят. За мен. Публиката ви одобрила просто толкова много момичета. Грациела се казват след това. След премиерата, награда. Много съм щастлива, че заедно с Апостол Караметив като мъж и аз като жена получихме наградите за най-добри роли. И оттам нататък моето име стана популярно в цяла България. Получавах писма. Дори и трябва да ви кажа след години и точно тук в казиното, на една премиера, на една книга, един мъж се обажда и казва, Грациела Бъчварова, сега ще ви запозная с моята дъщеря, която е също Грациела Бъчварова. Кръстена е на вашето име, защото моята жена беше бременна, гледахме Майстори, видяхме ви като Милкана и тя каза, тя ще бъде Грациела. Сега да кажа на нашите зрители, че срещата на Стоян и Грациела, между другото, въобще не е случайна, защото Стоян е израснал пред очите и всъщност майка му го е изпратила, когато е видяла нещо така като талант в него, първи наченко го е изпратила при Грациела Бъчварова, която да каже става ли в крайна сметка. И от тогава Грациела не пропуска почти спектакъл във Варненския театър. Ти притесни ли се, като дойде да гледа 100?
От нея? Не, о, не, не. Не, от нея никога не се притеснявам, когато идва да гледа. Аз винаги се надявам тя да дойде да гледа, защото с нея винаги много хубаво си говорим след представленията и винаги много откровено. Това е много, много безценно нещо. Всъщност, аз нея я познавам много преди тя мен да познава, защото аз работех, като завърших средното си образование, работих известно време в един плод зеленчук тук на центъра на Варна. И тя беше наша клиентка. Разбира се, аз за нея бях един млад продавач, който там ме обслужва и тя не знаеше, че аз избирам за тази, защото аз съм я гледал безброй пъти като ученик в театъра и така. И аз искам също така да бъда там при нея в театъра на сцената. И аз избирам всеки домат да бъде възможно най-прекрасният за Грациела Бъчварова. Това вълнение. И след това вече беше, когато отидох тя да чуе моите материали преди кандидатстването, така че нашата история всъщност е много отдавна, също с нея. Започва с едни домати. С едни домати и патлъджани. Нека сега да си поговорим за тази юбилейна постановка 100, която всъщност беше голям спектакъл, много добре приета от варненската публика. И всъщност много наистина голям спектакъл. Имали сте 3D мапинг, хореография, което за мен е много сложно в театъра да съществува хореография, игра и прочее. Много голям актьорски състав, т.е. всички. Целият актьорски състав участва. Съвсем целия. Ами да, то така си заслужава да бъде за 100 годишен юбилей. Това е... Аз съм радостен, че участвам в този спектакъл, защото той е различен от спектаклите, с които обикновено се отбелязват подобни годишни. Обикновено такива годишни са с така пишни рокли за актрисите, смокинги за мъжете. Има една такава пишна тържественост. А този спектакъл през хумора и сантимента също разказва историята на артиста, историята на театъра, живота в изкуството. И заслуга е на нашия артистичен директор Веселина Михалкова, че е покани Боян Иванов и Татяна Соколова, които са един творчески тандем от доста години вече, с които трупата на нашия театър е работила и преди и все много добре. Така че те и художника Елица Георгиева, заедно с всички нас от трупата, направихме това представление, което си остана в репертуара на театъра и ще го играем. Добре, да не е ли много сложно? Значи аз, ако съм това, мое мнение, разбира се, не си дължен да съглася с него по абсолютно никакъв начин, но понеже има скетчове, има страшно много хумор, това не е ли най-страшният жанр да излезеш пред публика и да го представиш комедийното? Най-страшният жанр е да излезеш пред публика и да не знаеш, що излизаш пред нея. Ти кажа. А пък дали ще е комедия, трагедия, драма, дали ще са скетчове, клоунади или анимация, ако знаеш защо, тогава не е чак толкова страшно. Не знам, за мен не. Беше много трудоемко. Беше сложно да се сглоби всичко това от всичките му части, с толкова много участници, с ужасно много... Една година са репетирали, доколкото не, една година е готвен. Той една година има всякакви мероприятия, през които минава отбелязването на 100 годишния юбилей. Иначе не знам колко, 2-3 месеца, може би, не знам, сме го репетирали. Но самото сглобяване, да, е сложно, защото цялата механизация на сцената участва. Разбира се, всички колеги, момичета и момчета зад колисите, които обслужват спектакъла, работници, осветители, звукари, гардеробиери, реквизитори, всичко това е... Никой не чувствал пренебрегнат всички. Не, не, да, даже би казал точно обратното. Сега, понеже започва един фестивал, да поканим хората да видят постановката, СО, обаче оставам на теб да кажеш къде, кога, защо. Да, утре, значи утре е последното представление за сезона, от една страна, а от друга страна е първото представление за новия тазгодишно издание, новото тазгодишно издание на Международния театрален фестивал Варненско лято. Ние откриваме утре вечер с спектакъла 100, така че заповядайте. И към двете камери да кажа. А тази вечер пък играем последно за сезона двобой от Иван Вазов. Спектакъл, който е по повод... Негов спектакъл. Прекрасен спектакъл. Да, ето. Благодаря. На театъра. Ако имаме места, разбира се. Театър, аз не мога да не се намеся. Много ви благодаря, скъпи гости, че бяхте при нас. Между другото, Стоян закъснява за репетиция в момента, така че ги пускаме. Колеги Дими и Мария, обратно към вас. Хайде към нас благодарим сега. Боряна Граматикова от Варна. Малко по-късно очакваме и Павел Владимиров. Ние продължаваме сега отново с хубава музика, посветена на Варна, с песента на Маргарита Хранова. От коя година? 74-та. Днес сме зациклили. Да. Пред
още час избяга над морето. Морето идва като прилив, като птица, като вятър, не изостави. Аз седнал не мога да дриблирам, както и прав, между другото, но за сметка на това Александра Гюзелева е в сатиричния театър и ще ни покани не на театрална, на филмова премиера. Шани, здравей отново! Здравей, Дими! Филмова премиера, документален филм за Георги Парцалев, филм, който миналата година получи специалната награда на фестивала Златна Витон за документален филмов портрет. Тази вечер е неговата официална премиера. Тук сме заедно с режисьорката на филма Валентина Фиданова-Коларова, както и с Калин Сърменов. Здравейте! Здравейте! За да навлязат обаче преди нашия разговор зрителите в атмосферата, която създава филма, предлагам да видят един кратък откъс. Тримата от запаса, Парцалев прави своята най-силна роля в киното. Зако Хески му поверява трагикомичния образ на саботянина Иван Стайков. Голяма е съпротивата срещу избора на актьора и известен с това, че предизвиква смях още със самото си появяване. Зако Хеския търси неочаквана комбинация от трима комици. Намира я в лицето на Парцалев, Никола Анастасов и Кирил Господинов. Този нестандартен подход носи големия успех на филма. В него Парцалев разгръща непроявения си до тогава талант на драматичен актьор и го вкарва в образа на кроткия човечец от село, който почита Бог повече от себе си и с цялата си същност се противопоставя на насилието. Докато снимат филма, хората от околните села непрекъснато прииждат с каруци, камиони и с коли, за да видят Парцалев. Исър се ми! Ще ни поставиш някъде, бей! Атай! Гледай на какви пачеца са ни насадили! Си лупе! Леко гръмне! Да, ще гръмни! Те са без запалки! Тук са за без запалки! Да, утре! Само депонация! Не бой се, син! Каквото ни е писано, това ще стане! Каквото ни е писано, това ще стане, казва героят на Георги Парцалев във филма. Вероятно и Парцалев така си е казал в живота. Не знаем, поне аз не знам. Но доцент Фиданова-Коларова, вие като се срещахте с актьорите от театъра, които разказват своите спомени, кои са най-интересните, впечатляващите моменти, аспекти от личността на Парцалев, които открихте?
Това беше и целта филма, да говори за неговата личност, а не за актьорството му и за това, че е голям актьор. Край на краищата ние го знаем, всички ние го знаем. Но ми направи едно впечатление, много особено. Всеки, който започваше да говори за него, той правеше някакъв много странен спектакъл. Той живееше с представата си за него като един човек, преди всичко човек, голяма личност и после актьор. Така че не срещнах никъде, много трудно, някаква опозиция, нали, да каже някой нещо по-така криво за него. Всички казваха наистина голям човек, голям актьор, и това в интервютата, всяко едно интервю, което съм подбрала там, напълно отговаря на това, което казва. А Калин, ви разказвате във филма един спомен, който не е свързан точно с, не е с живия човек. Много интересна история, свързана с това, което сте открили в неговата гримьорна. Разкажете го. Това беше и повод аз да, сега като директор вече, никога не съм предполагал тогава, че това ще се случи, да започна тази инициатива, кампания или както искате го наречете, за запазване на паметта. Аз бях, т.е. Господ някакси нареди нещата, така че седнах на мястото на Парцалев, когато дойдох в Сатиричния театър, и неговата гримьорка тогава, и тези гримьорки изчезнаха, не знам защо. Те бяха в гримьорната, искате да кажете, в неговата гримьорка. Да. До мен беше Калоянчев, от дясно Нейчо Попов, той вече беше си отишъл, но беше неговото място с неговата табелка. Тогава имаше по това време табелки на всяко едно място. Разбира се, отворих чекмеджето и беше пълно с някаква лична кореспонденция и вещи на Парцалев. Опитах се да кажа на тогавашното ръководство, никой, разбира се, не обърна внимание. И сега, след толкова години, това е един от сериозните поводи аз да се отнасям толкова внимателно към паметта и начинът, по който ние изграждаме бъдещето на Сатиричния театър и времето, в което ние минаваме. Така че тази отговорност, която носех тогава на плещите, и така някъде сигурно отгоре той ни гледа и му благодаря за това, че даде възможност някак се да се случи. Но винаги съм си мислил какво значи за един млад артист да седне на такова място след такава история, след такива неща и след такива колеги, които по този начин се отнасят. Да не говорим за талант, да не говорим за обаяние, защото той беше толкова първичен и себе си, че един път си говорим с Калата, аз гледах Кит филма. И тогава имахме репетиция на Станко Статиев една пиеса и аз идвам в гримьорната и казвам: Кали, играеш страхотно, ти играеш 10 години напред във времето. И почнахме да си говорим и казвам две думи за Парцалев, той ме погледна: да не говорим за него, той вика от друга планета. В смисъл, да, всички уважаваха това, че той където и както да се появи, създаваше друг свят. Включили сте много интервюта с Татяна Лолова, с Стоянка Мутафа, които разказват прекрасни, толкова вълнуващи спомени, не само те, но споменавам ги, защото ги няма вече, за съжаление. Но изследвате, проследявате и Парцалев между голямото признание, любовта на публиката и трудности и до някъде непризнаване от страна на властта. Бихте ли казали нещо повече за това? Няколко са нещата, които винаги са пречили на Парцалев да получава награди. Това на първо място е било отношението тогава към хомосексуалистите. И аз съм опитала да покажа тези неща, защото хората знаят. Плюс това хомосексуалистите и мнението за тях във времето се промени, така че с един друг по-модерен и нормален, бих казала, поглед, аз изследвах тая част от неговия живот. Много добре Стоянка Мутафова казва в своето интервю, точно нейното мнение, нали? Мен не ме интересува той какъв човек. Важно е, че беше повече човек от другите. Та интелигентна актриса, нали, с голяма ампула. Така че преди всичко човека, актьора и всичко останало след това, но общо заето причините са били в този порядък. Просто тогава държавата по друг начин се отнасяла с този тип хора. В филма се споменава това, че той доста късно получава звание, което е важно също в онова време. Че винаги е мечтал да играе драматични роли. Това, но така и не му се... Дон Кихот е мечтал да изиграе. А защо и киното го открива толкова трудно според вас? Въпросът ми е към двама ви. Той генерираше изключително много завист. И тук трябва да сме абсолютно откровенни. С лекота го казвам, защото беше факт изключително коментиран. Може би няма друг колега или актьор от основателите и създателите на Сатиричния театър, който толкова полюсно да е обсъждан, особено в съсловието.
И то поради тази причина, за която казах преди малко. Той наистина създаваше едни светове и никой не може да го прости. Тоест на това поколение тогава и до ден днешен ние носим някакси, сърбаме по парата на това, което те създадоха като отношение. Просто голяма завист имаше. Даже по повод неговите взаимоотношения, чисто човешки с света около него, по времето на Андропов тук имаше една огромна инициатива за начина, по който той трябваше да бъде спасен. Беше стигнал до там, че те ще го прибират, че бяха тръгнали наистина да го прибират. Имаше един такъв светъл период в българската история и в световната, така че това е съвсем нормално. Плюс това, той когато излизаше, независимо къде, той се държеше с усещането за собственото си присъствие, с усещането за мащаба си, с приоритетите си, нещо, което кой да ти го прости. Нали? И в днешно време е така, особено тогава. Това в никакъв случай не го е засегнало, в никакъв случай не го е променило, което за мен е по-важно от всичко останало. Той, разбира се, аз го познавах много бегло и съвсем така отстрани, аз бях доста млад по това време, но гледайки, тогава още беше клуба, където сега е Хепи Сатира долу, направихме сцена и аз много се радвам, че ние успяхме това сакрално, това е много важно място за сатиричния театър, пак да си върне старата слава, където той имаше специална маса, на която седеше. Имаше съвсем различно отношение към него и той към всички останали. И нормално е да се отрази това. Така че ние не можем да избягаме от това, че сме хора. Премиерата е тази вечер от 19:30. Доцент Коарова, финални думи от вас, филма? За филма не. Само ще кажа, че за да бъдеш голям актьор, преди всичко трябва да бъдеш голям човек, а той беше такъв. И това впечатление ще остане у нас и от разказите, интервютата във филма и от самия филм. Нека да добавя сценаристи Марин Дамянов и Пенчо Ковачев. Тази вечер премиерата от 19:30 в Сатиричния театър. Благодаря ви много. Мария, към теб. Към мен. Благодаря, Шани. Наистина всеки, който може, нека се отзове на тази покана. Ние продължаваме с нещо съвсем актуално, защото на 29 юни Православната църква почита паметта на братята Петър и Павел. Според традициите в църквата се носят ябълки, петровки се казват, за да се осветят и след това да се раздават за здраве. Повече за този празник ще разберем от професор Лозанка Пейчева и професор Венцислав Димов. Здравейте и добре дошли в Лято с БНТ. Кажете добре, сега, много е тачен този празник. Така или иначе, откъде започва тази традиция? Какви са народните поверия? Тази традиция започва, както народът казва, от край време, т.е. не се знае от кога започва. Вярно е, в християнската църква се тачат апостолите Петър и Павел, а в народните представи на българите Петър и Павел се възприемат като двама братя-близнаци, както пише Рачко Попов. Обаче празнуването им е в два поредни дни. Днес се чества апостол Петър, свети Петър, а утре свети Павел и е Павлюв ден. И какво се прави на този ден, според старите традиции, така както етнографите са ни оставили данните, свършват петровските пости и се отговява с петровско пиле. Петровско пиле означава тазгодишно пиле. Тези, които са постили, отговяват с него. На някои места това пиле е курбан и се раздава за здраве. Жените в старите времена са ходили на църква сутрин рано, където са носили колак и петровки ябълки. Въпросните ранозрели петровки ябълки, да, които са били опявани от свещеника и след това жените, като се връщат вкъщи, ги раздават за здраве на децата. Друга обредна храна, която се свързва с Петровден, е така наречения бял мъж. Това е прясно бяло сирене, което се пържи в тиган с брашно и мляко и се яде. Сега има места в България, където се правят оброчни курбани за Петровден или се честват храмови празници или се правят селски събори. Там, където светецът е на специална почет в тези места. Етнографите дават данни, че в случай, когато е горещо и сухо времето, на Петровден са се правили молебени за дъжд, за да се напоят земеделските култури. И също се споменава, че Петровден е еснавски празник на бакалите и на абаджиите. Това, което е интересно за календарното разположение на Петровден, че той е свързан с времето, когато започва жътвата, най-така жътвеното време, зреят семената. И тук има
противоречие в данните на етнографите и на фолклористите. Според етнографите се твърди, че на Петров ден може да се жене, може да се работи, защото е жътвено време и Свети Петър помага на жътварите, разбира колко е важно. Обаче пък фолклористите са записвали песни и казват, да, не, не може да се жене. Това е тежък празник, светецът е много важен. Не трябва да се работи на не трябва да се работи. Има един такъв мотив в народни песни, различни варианти. Е жътварската мома, която отива да жене и да пее. И майка и в един вариант я предупреждава, в друг вариант братята й казват и не дей да ходиш да женеш, защото днеска е голям празник, хем Петър, хем Павел. Само че девойката не слуша, отива, жене и там докато жене се появява една усойна змия, ухапва я между двете вежди и тя ослепява, т.е. змията като инструмент за наказание на грешните, защото не са почитали празника. Да. Сега, професор Димов, вие споменахте, между другото, за песните, които са се пели тогава. Има ли някакви данни? Какви са всъщност те? Има много данни, но аз ще се върна към въпроса най-ранните свидетелства. Доколкото ми е известно, поне се доверявам на моя колега Тодор Молов, той е открил в Старобългарската книжнина свидетелство, че Петров ден през 885 година се е празнувал като задушница, воинска задушница. И тук отиваме и към песните, и към мотивите, mm-hmm. които се свързват и с митологията. Те не са просто бит, разбиран като ритуални предмети, цървули, рала и т.н. А те са разказ за света, който е дълбоко свързан с произхода на нас, българите. И този происход така изкристализирал в онази България, вече християнска, в която има място и за Свети Петър, и за Хитър Петър. Казахте обаче воинска задушница, което да. Беше интересно. Ами това е защото в този комплекс календарен прехода, Петров ден е пак по един преходен момент, около лятното слънцестоене, винаги вие знаете, в православната религия има едни Петрови пости, които са две седмици преди Петров ден. Има една черешова задушница, която е пак преди Петров ден. В някои български краища и на самия Петров ден има такива обичаи, поменални. В Родопите, например, в средните Родопи се поменават близките, се раздава жито, варено жито. Но това, връзката между песните и митологията, мисля, ще да кажем, тя е много важна, защото остава обикновено неуловима за човек, който не е изкушен. И аз се разрових в текстове и намерих няколко мотива, които могат да ни докажат онова, което на времето Янчо Калоянов първи с българските митове, и Иванишка Георгиева с българската митология и много други наши учени са твърдели, че разказът за света има свой български код и в този български код Свети Петър е един от героите, да речем, подалбата на света. Песни, които се пеят по цялото българско етническо землище. И в Софийско, и в Северична България се говори за светци, които си делят света, сам си Господ им дарява този свят. На свети Илия се паднало небето и гръмовете, на свети Иван се паднало кумство и благослови и богомолство. На Свети Петър се падат рая и райските ключове. Може да продължи това и с още светци, но важното е да кажем, че около лятното слънцестояние, което е на Еньов ден, Петров ден се включва в един комплекс ритуален, в който има култ към слънцето и култ към огъня. Затова, да речем в Добруджа, казва, че е хатали еден Павлов ден и не трябва нищо да се работи, да няма гръм и да няма огън. Същото го има и в Родопите и в други български краища. На Еньов ден, в село Българи, където бяхме наскоро да проследим и да запишем последните истински нестинари с лозака, на Еньов ден имате една благословия, когато направят енята, малка мума с червено було, и тя вади китките с нишани на момите. Стара жена започва този ритуал с тая благословия, измолване към Божата майка и към светците, и се споменава Свети Петър, и се споменава Свети Яни, който е Свети Еньо, като покровители на тези моми и на цялата тази ритуалност. И те гадаят бъдещето си, но Свети Петър е в много функции. Той може да бъде светец, както казахме, който владее небето и рая. Той може да бъде покровител на сиромасите. Има една легенда, много интересна, която показва и двойнствения пък характер на светеца. Той се помолил на Господ, защото видял как се мъчат сиромасите по зимно време. Им казал, нека да дойде лято. Господ му казал, добре да бъде по твоите, и дал едно такова дълго лято, че се навъдили змии, смоци и змейове. И Свети Петър, който имал дъщеря, разбрал, че
змия ще я вземе и помолил Господ пак да върне зимата. Ето, значи, този райски кот е един, другия кот е змейския кот, защото св. Петър в една коледна песен от Русенско на Харцовите, старо населено в Северна България, спасява св. Илия, наказан от Вишен Господ, че е полумил света гора, и го спасява, като го взема на крилете си. Значи, той има криле, той е с някакъв змейски происход, или пък има също противник змей в сватбена песен от Аспарухово, Ченге, източния Балкан. Цар Петър жени дъщери, кани Марко, който да избави най-малката дъщеря от змея, който е, или ламята там, която е гради. Тоест, значи, св. Петър райски ключар, св. Петър застъпник на сиромаси, даже майка си изгонил от рая, защото имала някакви прегрешения, но св. Петър ученик на дявола в някакви тънкости, в някакви легенди го има това, св. Петър със змейски характер, в песни, които са от Лазарския цикъл, например, от Североизточна България, Свети Петър е войниче, Свети Петър е болярин с богатство, Свети Петър може да бъде цар, значи имаме и цар Петър, имаме боляр Петър, войник Петър, Петър змееборец, един от светците змееборци, заедно с Свети Георги, Свети Димитър, пък даже и Света Марина. Какво още? Огъня? Нека да кажем за райския кот на св. Петър. Той е... Да, той като че ли е най-популярен, между другото. Той е най-популярен. Така в представите на българите се смята, че неговата роля е пазител на вратите към рая. И в тази си функция е възпят в много, много песенни мотиви, като най-популярният, един от най-популярните е този, как стои пред дверите на рая и не пуска греховните души дори на своите родители, майка си и баща си, защото те са сгрешили. Тоест, върховната справедливост е там, пред дверите на рая. Греховете в тези песни, които се споменават така, са примерно, някой не дал хляб на гладен човек, дете сираче не било накърмено и изоставено, или прави се магия на житото. И разни други, те са с битов характер, тези грехове. Друг популярен мотив, пак във връзка с тая функция, райската на Свети Петър, е как той се разхожда из местата, където живеят мъртвите души, преглежда, така да кажем, рая, какво се случва, с един популярен вариант. Богородица ходи по тези места да разговаря с мъртвите души заедно с Свети Петър. И там какво виждат? Виждат, че душите са разпределени. Едните души са отдясно, едните души са отляво. Като отдясно са тези, които са праведните души, а отляво са грешните души. И дясното обикновено се свързва с живота, с светлината, с доброто, с праведността, правдата, докато лявото се свързва с смъртта, тъмнината, злото и кривдата, така да се каже. В народните представи на българите, така както са възпяти в песните, в дясно са клети сиромаси и те играят хоро. Така си го представят българите, старите в песните си, а в ляво са първи богаташи и те горят във вечния огън, защото чужди труд са крали, докато са били живи. Това са представите на българите. Но тази хоризонтална, за която говори Лозака, има и вертикално съответствие, диспозиция. По вертикалното... Кажете, не е за финал. Да, по вертикалното съответствие, Свети Петър е горе в рая и той издърпва, примерно, майка си в мотива на луково стъбло, но тя пада, защото не дава на другите грешни души да се качат. Но това е пак двузначността. И аз искам да кажа преди финала това, така виждането на Свети Петър само в този християнски дискурс, само на етоса, на праведника. Всъщност, корена на Свети Петър, по митологически така, корен, индоевропейски, древен, името му, етимологията на името, Петрус, камък, латински, камък, да. Всъщност Петър, българско име, трябва да е камен, отговора, е свързан с камъка, защото индоевропейците имат представа за върховно божество, което населява каменното небе. Небето е от камък и Свети Петър е каменен. И Юпитер на римляните, Перун на славяните, Перкунас там на латвийците, все са от този порядък божества. Може би Херуса, конника. Има един мотив също много интересен, как
Свети Петър по време, и аз мисля, че той е много важен, за да разберем тази двойнствена същност. Той е закъсняващия светец, него го наказват в един случай, защото запалил света гора, в друг случай, защото не се явил на събор на Всички светци. Когато той идва последен, Господ ги им налива вино, той взима чашата, обаче заюсва, чашата пада, и в момента, в който пада чашата, но не се разлива, Свети Петър е грабва и разказва съня си, който е бил наяве сън. Той всъщност през това време е отишъл на Черно море или там на Бял Дунав и е спасил Гемия, и от тая Гемия са излезли и монаси, които са направили Света гора. Тоест, той е демиург, той не е само грешник, нали? Той е човека, който създава новия свят. И този създател, и с това може би трябва да завършим, дотолкова е влезъл в нашето съзнание, че ние несъзнато го имаме както в християнската си вяра и религия, която изповядаме, така и в детските си скороговорки. Петър плет плете, през три плета преплита. Аз не мога да го кажа. Строител, ако можете. И той е и даже В корените на този Свети Петър е заложен и нашия хитър Петър, за който написа един блестящ роман Георги Марковски. И това, мисля, че добре да завършим и с името. Оттам и популярността на това име. Не знам дали знаете, Мария, кое е най-популярното женско име. Знаете? Да, със сигурност знам. Това е риторичен въпрос. Но знаете ли кое е най-популярното мъжко? Кое? Димитър. Се оказва, поне 80-те години, когато има частотно проучване на професор Николай Ковачев, но Свети Петър е след първите четири. Димитър, Иван, Георги, Петър. Или обратното, но Петър е на четвърто место. И този Петър, който присъства днес в имената ни система, аз лично, моя род има много петровци, пра-пра, дядо ми е един котлински, хайдутини, добружански, кахая Петър, чичо ми, прабаба ми, майка ми, сина ми и много приятели. Искам на този ден всичките да си спомнят и за онзи камък, който казва църквата, положение от Петър, но и за да се усмихнат на себе си и за това, че трябва да бъдат верни по някакъв начин на гъвкавостта на света, защото знаете, според евангелската притча, Свети Петър три пъти се отрекал от Христа, докато петли пропели, затова с глава надолу бил разпнат, а това разпане всъщност е двойника на голямото божество. Той може да бъде шут, може да бъде хитрец, но винаги оцелява. Така че на здраве за петровците, и както се казва в една песен, честит Петров ден. Ако служба служи ума, ако няма братя да и дойдат по някаква причина, или ако имате близки, които не са на този свят, с вас да бъде Свети Петър и службата ви да бъде богата. Благодаря ви много. Честит Петров ден, както се казва. Сега пък ще видим нещо много любопитно за един от символите на София, руски паметник. Той е издигнат на днешната дата през 1882 година. Повече обаче за историята му, както и за мястото му в съвременната градска среда, ще видим в репортажа на Даниела Лалова. Руски паметник е създаден в периода 1800-1882 година. Мястото не е случайно, където паметникът е построен, защото това е пътят за Княжево. Всъщност на 22 декември 1877 година през този път се изтегля османската армия на Осман Паша и поради тази причина паметникът е построен на това място. Паметникът е открит на 29 юни 1882 година от тогавашният български княз Александър I Батенберг, много тържествено, и за неговото построяване са били отделени 25 000 златни лева. Това е първият паметник в София, който е построен след освобождението, и един от първите паметници на младата българска държава. Неговата символика се състои в това, че той изразява радостта от освобождението. Не бих казал, че допринася особено за модерната визия, тъй като това е една архитектура и символика, която познаваме от древен Египет, от древен Рим. Това е силуета на обелиск и той има действително функциите да посочи, да утвърди в колективната памет някакво значимо политическо или военно събитие. Това е символика, която на мен по-скоро ми напомня на меча на крал Артур,
Това е едно острие, което е забито в градската тъкан. И според мен ние много зряло и мъдро трябва да се отнасяме към подобни, към подобна символика, тъй като тя, за съжаление, има функцията да разсича, да поляризира, да образува нови точки на противопоставяне в обществото. Особеното е, че много често в публичното пространство паметта е свързана с нейното изтриване, т.е. с изтриване на предходен период, с нанасенето на нов. Много често топката, която се раздава, е от робство към потисничество, от потисничество към окупация, от окупация към тоталитаризъм, от тоталитаризъм към влияние. Тоест паметта все намира тази обежна точка и това е символиката, която доминира, и ми струва, че това е твърде оскъдно за едно общество, което може да има по-големи претенции. Паметници като места на паметта по принцип трябва да бъдат изучавани и тяхната история, тяхната символика да бъде предавана като информация от поколение на поколение, защото това е и основният смисъл на издигането на един паметник, да напомня на следващите поколения за събитията, които са били преди това. Предполагам, че днешните млади хора ще продължат да се интересуват от историята на българското възраждане, за да могат и следващите поколения да запазят и съхранят този възторг на българското следосвобожденско общество по отношение на неговото освобождение. Сега ни предстои една изключително важна тема за пръв път въобще в медийното пространство, в телевизионен ефир също. От вчера разбрахме и веднага реагирахме, че творческите съюзи у нас се обединяват в искането за 1% брутен вътрешен продукт на държавата България да бъдат отредени за култура, да се спре с тази много-много срамна реалност, която заобикаля липсата на отношение към въобще държавните представители към културата. И сега в навечерието на предстоящите избори, за които естествено ние няма да говорим, но това обращение на творческите съюзи към онези, които ще бъдат призовани да управляват държавата, наистина да поемат своята отговорност. Милко Лазаров е при нас, председател на Съюза на българските филмови дейци, представителна фигура на всичките сдружения, които са подписали. Тук говорим за Съюза на филмовите дейци, Съюза на българските писатели, Съюза на артистите, Съюза на художниците, Съюза на композиторите, да не изброявам всички исторически, мога да ги нарека, организации. Близо 100 годишни, някои повече. В момента господин Лазаров, и това продължава, това е една, като е вопъл за помощ, буквално едва ли не, но и в крайна сметка едно ядосване, аз така го усещам от страна на творческите съюзи, защото ние продължаваме да сме с 0,4% върху вътрешен продукт за култура, което е. С какво да го сравним, не знам. Вие ще кажете. Ами, то номиналните стойности са още по-отчаиващи, защото ние сме единствената държава, която почти няма допълнителни механизми за финансиране на култура. Ние сме далеч от мисълта културата да бъде финансирана пряко от данъците на, на гражданите. Трябва да се изградят, и това се говори от десетилетия, за този прословут 1%, за тези механизми, които са законодателни конструкции на практика. В закон за авторското право и сродните права, в закона за радио и телевизия, в закона за филмовата индустрия, в закона за меценатство, който не тръгна. Така, някакси отношението на политическата класа през годините, аз не мога да намеря дори точната дума, от пренебрежително към културата, то се превърна в опасение от една стабилна култура, която винаги генезиса на културата и на дейците в културата са, не казвам анархистични, но така настроенията винаги са били критични към всяко едно управление.
И тя затова и трябва да бъде затапена. Още хората на културата да не се занимават, да си рисуват, да си пеят, каквото там ги влече и да не се обаждат като гласове на свободната воля. Така е, обаче настъпват години, в които и нашата, и висша администрация, и ние самите трябва да създадем един диалог, който има друг характер. Понятието култура трябва да разшири своя обхват. Култура не е забавление. Това не са филмите, театрите и звездите. Култура е много по-широк, много по-широко понятие, което обхваща наука, култура. Това са националните постижения на една нация. Това са културното наследство, опазване на това, което е създадено и създаване на ново. И в контекста на тази унификация, това е уеднаквяване на Европейския съюз, което тече, държавите, които имат традиции в тази област и най-вече философски разбират значението на културата и националната идентичност, започват един открит протекционизъм, поощряване от Европейската комисия. Тя поощрява запазването на специфики на държавите, които един ден ние съвсем се унифицираме, магазините са ни еднакви, дрехите започват да стават еднакви, каналите, телевизионите са еднакви, Европа започва да става единна държава. Това ще се случи един ден. Процесът е много динамичен и е пред очите ни. Това е цел на Европейската комисия. И в този контекст ние, вместо да разглеждаме културата като... Абе, национален приоритет. Аз дори бих отишъл по-далече. Това е от категорията на национална сигурност. Културното наследство, тази идентичност. Вместо ние, какво друго е една държава, освен културното си наследство? Няма. В това включвам и спорта, включвам и общуването. Това е култура. Така че това разширяване на понятието за култура е много важно да бъде осъзнато от едни... Аз разбирам политическата класа и нейното битуване в истерична среда. Трудно им е сигурно да реагират, но стана твърде много всичкото това нещо. Ние отправяме творческите съюзи на покана към партиите да се ангажират с или не до края на седмицата. Просто да заявят имат ли мисъл в тази посока. Защото... Да. Но не искаме ангажимент. Официално дали те биха застанали зад така необходимото увеличаване на излизане от тази унизителна ситуация на културата в широкия смисъл. Такъв разговор да се започне. Така да може да настигнем поне малко държави, които имат традиции в тази област. И те са... Вижте как реагираха държавите, от които взимаме примери, в които най-вероятно са завършили повечето от сегашните министри. Великобритания, Германия, Франция, Италия. Първата мярка, която те предприеха веднага след това бедствие, което се случи на света и в частност Европа, беше... Реакцията беше мигновена многократно увеличаване на средствата за култура. Когато икономиката, когато всичко спря, единствената енергия, която те вложиха и финансова, и логистична, и от всякакво естество, беше културата. Това какво говори? Те много добре осъзнават важността на културата. Варварите са завзели Рим, но Рим ги претопи и те станаха граждани. И така се роди Свещената Римска империя. Културата побеждава всякакви войни, побеждава, защото това е единственото нещо, което носи стойност, което дефинира всяка една нация. Така че този 1% е... Ние ще се изравним с държавите на опашката с този 1%. А сега с 0,4 то е някакси обидно. Не може друга държава да разговаря с България на... Така, ако знае как тя се отнася към културата си на така ниво равноправно. Да, има едно ниво на Централна Африка, ако не е по-ниско, което е ужасно обидно в контекста на претенциите, които имаме, независимо дали водим външнополитически спорове, да кажем по македонски въпроси, или имаме някакви претенции към себе си, към развитието, към 1300 и не знам вече колко си години България. Всъщност ние през цялото време говорим единствено за културни натрупвания и за нищо друго. Но културата остава най-низшата форма на плазмодийна, на съществуване. Както се казва, те ще се оправят хората. Да, още по-притеснително е, че ние имаме частично уредени законодателни конструкции в няколко закона в тази посока за допълнително финансиране на култура, не пряко от данъците на гражданите. И това ни поставя в още по-унизителна ситуация. Ние имаме частични конструкции, които умишлено не работят, понеже те са пожелателни.
отчисления от телевизионни реклами, от посещения на кина, от продажба на хардуерни носители, които съдържат продукти с права. Това го има уредено, закон за меценатство, за авторско право, но то така е уредено частично и на парче, че прилича на камуфлаж по-скоро, отколкото на една дългосрочна, да, осъзната национална политика в областта на културата. Руско блато се нарича това, да. Да. Аз много се надявам, че наистина ще се появи една класа, която ще може да говори и то смислено, ще може да направи смислената промяна в посока това културата да вземе. Това, което вие казвате, това място и като национална сигурност, много ми харесва вашето понятие. В същото време, последния път, когато вие бяхте в студиото на Култура БГ, говорихме за какво се случва с закона за кино, че там процесите са напълно спрели. Какво се случва, Василазов? Ами, пак ви питам просто, защото няма как да пропусна. Да, съвпадна моето гостуване по друг повод с нещо близко до това. Еми да, защото така, в тази посока, на блокаж, да, и на неглиже. Аз се надявам журналистите да проследят този процес, за да приключим темата за 1%, защото те са част от средите на културата, поне част от медиите. Те трябва да попитат партиите, ще се ангажират ли с това, защото те самите участват в този процес. Съюза на българските журналисти подкрепя и това искане. Така че се надявам, освен вас и други журналисти, да имат мотивацията да го направят. Наистина се надявам. А колкото до ситуацията около, в частност киното, като една от най-големите гилдии в областта на културата, ние все още очакваме нотификация, администрацията да извърши тази нотификация 6-ти месец. Ние не работим по пряката вина на същата администрация. Още повече, че съм разтревожен, че очакванията ни от служебното правителство, поне моите лични, се разминават с реалностите. И от една страна, извинявам министрите, говоря за министъра на финансите, който в едно писмо от преди няколко седмици, на което остро реагирахме, директно предлага субсидията, която е регулирана в новия закон за кино, да бъде редуцирана, защото ние 6 месеца не работим по вина на същата администрация, която обръща внимание, което е парадокс. И забележете, те разглеждат киното като някакъв процес, който е на месечни помощи. Те не си дават сметка, че ако редуцират средствата, мотивацията за това редуциране на субсидията, знаете ли каква е? За да могат средствата да бъдат насочени към области, засегнати от COVID. А какво е по-засегнато от COVID? Не мога да си отговоря на този въпрос. За друг сектор. Ние не работим 3 от последните 4 години. Напълно не работим 3 от последните 4 години. Година и половина дори не може договор да се сключи. Заради тази администрация, която сега казва, парите, които са ви заложени, средствата в закон, ние ще намерим формален начин да заобиколим за пореден път, поредно правителство този закон, за да ги насочим парите някъде другаде. Говорим за незначителни средства, са отнесени към бюджета. Наистина. И не мога да разбера защо. Дай Боже това да не се случи. Това предстои до една седмица да го разберем. Но ако това стане, те не си дават сметка, че има не скандал, ще е потресаващо. Не, те не си дават сметка, че има над 60-70 проекта, които са от миналата година спечелили, които сега трябва да бъдат обезпечени до тук и те първа трябва да има нови проекти, които процесът в киното е между 3 и 5 години за един филм. То не е месечно да се дава някаква помощ. А те в това писмо, за моя голяма изненада, министър на финансите намеква или предлага, или дори чика-чика написано, че средствата могат, той моли министъра на културата да се съгласи с това, че тези средства, които трябва да обезпечат киното, говорим по закон, това е заложено в централен бюджет, формула в закон, която точно определя субсидията, да се намери начин да бъде заобиколен с формални доводи този закон и тези средства да бъдат насочени към сектори, които са засегнати от COVID. Не, това е впечатляващо. Невероятно е това. Да сложим край на това, защото много почвам да се досвам, но със сигурност от сега ви каня още другата седмица, защото говорите за седмица. Аз се надявам тази нотификация най-накрая да бъде измъчено, добутана до някъде, да спрат да се възползват от нашите вътрешно гилдийни напрежения и различия, защото това правят. Ами най-накрая да си свършат работата, министър е слуга в превод буквален от Е, разбира се.
Така че ние очакваме най-накрая и призовавам моите колеги да започнат да свикват с мисълта, че ние трябва да бъдем настоятелни. Не можем без да настояваме. И то трябва ако да бъде. Можете и да сте един и още по-хубаво, ама айде да не прекалявам. Ние не е необходимо. То не е. Виждате, всички консумовски творчески съюзи, голяма част от тях наближават 100 години история, друга са над. Това са преминали през всякакви политически, икономически превратности и съществуват. Те са напълно обединени. Така че призовавам моите колеги да осъзнаят, че ако ние сами не си помогнем в това давене, ще сложа кавички, няма кой да ни помогне. Трябва да бъдем по-настоятелни и да настояваме, да изискваме от администрацията парадоксалното ни желание администрацията да спазва принципите на правовата държава. Милко Лазаров, председател на Съюза на българските филмови дейци, следват реклама. Освен ако не живеете край Великата река Дунав, надали си дадете сметка, че на 29 юни, освен Петровден, отбелязваме и Международния ден на Дунава. На този ден и 14-те страни от Дунавския басейн заедно празнуват една от най-големите речни системи в Европа. Сега колегите от Русе, както видяхте още в началото, ще ни предложат една нестандартна разходка, която започва от брега на реката. Там е Теодор Стамболиев. Здравей! Здравей! По-скоро поздрави от борда на кораба Русчук. В момента е акостирал на северната част на пристанището, но преди това ще ви разкажем няколко думи за него. Той е относително така стар и модифициран кораб, но е любимо място за разходки на русенци, поколения русенци и гости на града. В този случай обаче ще ви разкажем малко повече за реката или по-скоро може да бъде прочетено всичко в интернет. Това, че обединява 10 държави с близо 80 милиона души, че е втората по големина река в Европа, че е възпят от писатели, поети, музиканти. Но всичко това, разбира се, може да бъде прочетено в интернет. А сега по същество. Колегите от Варна вчера ни направиха демонстрация за това как се кара сърф. Но ние вдигаме летвата и затова ще се опитаме да подкараме този кораб. Най-важното и първо нещо преди това е да разкачим кораба. Това е моят асистент Теодор, който е и механик. Нека да опитаме да разкачим тази част. Личи си кой не е закусвал днес. Така, ще оставим Теодор заради това да се занимава с останалата част от въжетата, а ние ще продължим към сърцето на кораба. Тук с нас е капитан Калоев, стар морски и речен вълк, който ще ни разкаже малко повече за това какво е усещането да плаваш по тази вълшебна река. И да плаваш винаги е било интересно. По реката се вижда природата, особено когато излезем извън акваторията на някакво пристанище като Русе, голямо, и влизаме в дивата природа. На бреговете са с дървета, върби, особено през лятото. Сега почва да пада нивото на реката и почва да се откриват девствени плажове, по които въобще не са стъпвали човешки крак. И това е доста интересно, за разлика от морето. Вие сте плавали по гордото течение на реката, където е много по-различен Дунава. Всъщност, каква е разликата между нашето долно течение и горното? Посока Унгария, Австрия? Особено Австрия и по-горното течение е много интересно, защото там има много замъци, много лузя. Просто е като картичка. Небето е синьо, водата е синя. Вие сте плавали също така и по морски маршрути. Да. Каква е разликата? Къде е по-опасно? Къде е по-сложно? Повечето хора ще кажат, разбира се, в морето, но тук всъщност... Тук на реката, когато падне нивото на водата, става много сложно, защото се образуват прагове и те трябва да се преодоляват. Започва провлачване на съдовете, с доста големи трудности, докато на морето там са опасни бурите, ветровете, но те пък има прогноз за тях, както има прогнози и за реката. Разбрах един любопитен факт, не знам го доколко е верен, вие ще ми разкажете. Вярно ли е, че капитаните могат да венчаят хора, когато са в водата? Било то по Дунава, било то по
морски пътища и така нататък. Могат, но в крайен случай все пак сме много близко до брега и кораба винаги може да застане на понтона и да се отиде в даден град и да се венчаят. Но в супер крайен случай могат. Вие лично правили ли сте го ваши колеги? Все още не, но мои колеги знам, че са го правили. А тук на този кораб случвали ли са се? На този кораб се случило, да. Да. И въжат ли наистина тези бракове? Въжат, разбира се, те след като са слезли на брега, отиват и се регистрират по етапен ред. Значи е вярно. Но все пак виждаме, че вече почват да се събират хора. Кораба скоро ще отплава, дано да не разберат, че аз ще се опитам да го подкарам. Но може ли да отидем все пак и да ми покажете един кратък урок за това как мога да задвижа тази машина? Да, разбира се. Надявам се, не е чак толкова опасно. Не. Добре. Сега отиваме към рубката. Най-важното място на кораба всъщност. Така. Сега, какво виждаме тук и кои са основните стъпки? Може би, не знам. Вижда се радара, вижда се електронната карта, вижда се штамбайна, вижда се управлението на руля, уредите, които показват. Усезието, указателът скоростта на завиване. А това кормило или как се нарича всъщност? Аз го наричам кормило, защото не разбирам. Штурвал. Штурвал, всъщност от тук. Той е за децата, така да се снимат. Не работи? Тогава откъде започват маневрите? Почват от тук. Ясно. Трябва. Добре, първата стъпка, която трябва да направя, да включа двигателя, откъде трябва се включва? Да включваме от тук. Може ли? Може ли да се старт. Така. Оборотите се показват и са включени. Доста лесно става. Трябва да се имаме връзка с моряка, който да отвържи кораба. А той всъщност отвързал ли го е? Не го отвързал, защото не съм казал. Ами може ли да го отвържи? Да. Да. Ето Теодор в момента разкачва кораба. Така. Давай, напред, може ли и аз да опитам? Да, разбира се. От штамбайна даваме ход. Така. Спираме. За да може да се задържим. Спираме. Така, той разкачи ли кораба? Той докладва, че е чисто. Ясно, разбрано. Разбрано. И сега може ли да дам напред? Да, разбира се. Или от тук? Добре. Малко штрак. Малък напред. И отчуваме. Що не е толкова сложно в края на краищата? Да. Според мен дори е по-просто от сърф. Ами добре, колеги, ние отплаваме. Предлагам да затворим вратата, за да не разберат все пак пътниците, кой се упражнява тук, на това място. Това е от нас, колеги. Ние продължаваме с плаването. Много добре направихте, леко плаване, че затворихте вратата. Аз съм успявала само с каяк по Дунав. А на штурвал не си ли се учила? Не. Много сложно ми се струва. Успех пожелаваме на Теодор Стамбулиев. Сега обаче е време да ви представим и нашият музикален гост днес. Всъщност, те са няколко. Те са гостенки. Те са Виктория Хиянова, Виктория Чешмеджиева и Йоана Великова. Или съвсем накратичко, трио Вива. С тях те ще да бъде един кавалер, но го няма. Сега след малко ще разберем защо го няма Алекс Славчев. Но ето ги самите Вива.
всички тук гледаш само мен. Не мога да бъда в мрака, само на сената, облана светлина, всички погледи на мен. Искам да съм част от нещо непознато, необяснимо, тайно, необятно. По-добре ме чуй, искаш да си с мен, трябва аз да съм свободна. Знаеш ли, че прехвърляме се към фестивала Опера Open в Пловдив, който е в разцвета на настоящото си издание. След пишната премиера на Севилския бръснар, сега Античният театър се подготвя спектакъла Поетите и музиката. Владислав Севов ще ни разкаже повече за тази жанрова симбиоза, поне така се надяваме, Влади. Здравейте! Надеждата остава и ние сме на линия, за да направим всичко възможно да я осъществим на... как се казва, на практика. Но, наистина, тези жанрове, музика, театър, поезия и сатира са съжителствали на тази антична сцена от самото и основаване. Сега виждаме нейното трескаво преобразяване. При нас доцент Нина Найденова, директор на Опера Пловдив, и Владимир Пенев, който е един от участниците в формата поезия, така, поетите и музиката. Здравейте, доцент Найденова. С какво усещане сте след тази бляскава премиера на Севилския бръснар? С все още доза адреналин, защото тук следващите две вечери, тази и утре, един съвместен проект на платформата Интервюто и на Опера Опа, нашия фестивал, поетите и музиката, синтез на пространство, на визия, на поезия, на музика, тази година и на танц, са заедно. И изключително се вълнувам, че публиката ни оценява това, което правим, и публиката ни е на една много млада възраст, което дава наистина оптимизъм. Младежката публика ли е едно основа от основанията ви, господин Пенев, да се заемете с участие в по-особено актьорско предизвикателство, различно от театралната постановка? Със сигурност първото и основното е любовта към поезията. Ние тръгнахме към този проект, всички, които сме в него, с тази лична любов към поезията, и се събрахме на този принцип. Когато се организира и стана представление Поетите лайв, вече разбрахме, че всъщност нашата таргет група са тъкмо младите хора, и че младите хора ужасно харесват възможността да видят герои, които те са запомнили от телевизионните сериали, че всъщност... Ей, от сцената, надявам се, театралната. По-малко, основно през телевизионните сериали. Тези хора всъщност рецитират стихове, нещо, което вероятно за по-младите хора е абсолютно непознато като преживяване, и ние всъщност на тях най-много разчитаме.
А на каква среда разчитате, доцент Найденова? Вие сте режисьор на този спектакъл. Съчетанието между музика и поезия как се постига? Един голям наш режисьор Стоян Камбарев казваше, че пространството ражда идеи. Тук наистина това пространство ни предизвиква да разположим този формат поетите в една друга среда. Самата античност по някакъв начин със своите кодове помага на кодовете на поезията, на музиката, и тази интегрираност подпомага внушението, което много често е така, както казваме, настръхваме докато слушаме. Тази мощна сила, енергия, която тези актьори дават, наистина е безценна, така че аз се радвам за този възрожденски акт, защото това наистина е мисия, и съм убедена, че в времето много хора ще се върнат към това забравено нещо, което е най-съкровено като поезията, като музиката и като тези интимни преживявания. Съкровено е като че ли и произнасенето на поезията, господин Пенев. Не е типичното екзалтирано произнасене, изразяване на поезия. Това от какво зависи? От спецификата на поезията или от начина на поставяне? От нас самите и от собственото ни усещане за това как трябва да се направи. Ние нямаме режисьор, ние нямаме обща идея, която да ни обединява. Пак повтарям, ние сме се събрали защото се харесваме и се обичаме като актьори, защото се уважаваме, защото всичките обичаме поезията и всеки казва любимите си стихотворения. Никой не казва някое стихотворение, защото трябва да го казва. Не, това са нашите любими стихотворения, в които ние слагаме своята собствена любов, своето собствено отношение и го правим по начина, по който ние единствено го разбираме. Тоест, вие сте съавтори на този спектакъл, сами подбирате? Да, в голяма степен сме съавтори, да. Ние не се подчиняваме на някаква обща предварителна идея, което е нормално за едно редово представление. Там, в нашето представление, всеки казва тези стихотворения, които ужасно много обича, и ги казва по начина, по който на него му харесва. И това е най-хубавото според мен. Доцент Найденова, наистина в зенита си е това издание на Опера Опън. Какво да очакваме в близките дни? Две големи премиери на Тоска с един постановъчен екип. Михаил Занецки, много известен режисьор в Европа, който вече работи тук, който е режисьор на Дон Жуан. Големия Рафаел Олбински, плакатист на Метрополита на Ласкала, също ни е предоставил права и ще дойде лично тук за визията на Дон Жуан. Тоска, Урсула Хорнер и големия Хосе Кура, Карлос Алмагуера, Таня Иванова са в състава на това изпълнение. Два паралелни постановъчни процеса се намираме в момента. Много интензивно, но много амбициозно и заредени с вярата, че в момента сме точно на мястото си, хората на изкуството, които даваме друга алтернатива за един по-друг бит. Благодаря ви. Успех пожелавам. Може би ще е точно на мястото си. И тук да допълним, че освен Владимир Пенев участват още Бойко Кръстанов в формата Поетите и музиката, Захари Бахаров, Иван Бърнев, Малин Кръстев, Теодора Духовникова, Луиза Григорова Макариев и Юлиян Вергов. Благодарим ти, Влади. Тони Дончев и на пианото, разбира се. Тони Дончев, моля ви се, не го пропускайте, защото така стават скандалите. Но ние така или иначе продължаваме с нещо много хубаво. Това е премиерата на спектакъла Преди края на света. В нашото студио гостуват Иван Ивкович, която е драматург на спектакъл. Радвам се, че сте тук. Ива Свещарова и Вили Прагер също. Наши доказани приятели във времето и хора, чието талант няма какво да обсъждаме, но. Естествено, веднага към спектакъла, към идеята, ние сме свързани с текста, който ни води след това. Защо преди края на света? Аз знам, разбира се, защото темата е апокалипсиса, който ни вълнува все повече и повече предвид настоящата ситуация. Но, давам ви думата, госпожо Ивкович. Добро утро, благодаря ви. Well, I have to say that Eva and Billy invited me to collaborate on the topic. Трябва да кажа, че Ива и Вили ме поканиха да си сътрудничам по тази тема. Before the pandemic came. Обаче преди настъпването на пандемията беше. So we were already in the pre-motion in thinking that something was coming. Ние вече бяхме в едно предварително действие и мисли, че нещо наближава.
before the world started shutting down last year and the theaters also started shutting down last year. Преди света да почне да се затваря миналата година, когато и театрите се затвориха. So we already had a lot of time last year to think about. Така че имахме много време още миналата година да разсъждаваме. How it is in the before. Как е било преди. Изключително интересно и то наистина някак си е прогностично к това начало на спектакъла. Без, разбира се, да кажем, че апокалипсиса в тези библейски измерения ни се случи. Случи ни се едно като предупреждение. Изкуството винаги прави тези предупреждения за този, който има сетивата. Да го види, да го чуе, да го почувства. Да, разбира се, апокалипсиса може да го разглеждаме и като някаква естетическа форма по принцип, понеже тя присъства много засилено в всички изкуства и литературата, тъй че това не е някаква нова тема, която провокира артистичния интерес. Нашето работата по представлението този път беше развито в три етапа, като първият етап беше една онлайн работилница, която беше част от проекта в обувките на артиста, организирано от фондация Art Bureau. Говорили сме което, за този проект. Да, беше за нас тримата изключително интересно, понеже имахме възможността в рамките на няколко онлайн срещи да разговаряме директно с нашата публика, по какъв начин разсъждава и вижда тази тема и какво си представа за края на света. Втория етап беше изложба, инсталация, която направихме в галерия Етюд и въз основа на вече събран материал разработихме фотокомикс, аудиоинсталация и видеоинсталация. За фотокомикс обаче много искахме ние двамата с Прагера да участваме и да го разработиме с нашите тела и ми търсейки по какъв начин да изобразиме нашето тяло, изследвахме, искахме да имаме нещо по-неестествено, нещо нереално. Стигнахме до решението, че трябва да си направим 3D принтер на нашите тела. Да, в третата фаза представлението вече се оказа, че тези 3D фигурки са може би една от основните линии на представлението. Да, така се наложи. Господин Прагер, и 3D принтери на другите двама участници, Нейтан Купър и Мирослава Захова. Така че вече имаме 4 малки паметничета и ако дойде края на света и ако ние изчезнем, ще нещо ще остане, което ще може да бъде открито, може би след 2000 години. Може и към мен да подходят към тялото, но по-Рубенсов вариант, нали? Защото трябва да има и дисонанси. Да, всичко дали, може да се изработва днес, в днешно абсолютно време. Разкажете ни за екипа, споменахте Нейтан, останали. Нейтан, Мирослава Захова, композитор Емилиан Гацов Елбис, който работим от години и сценичната среда се определя от Ралица Тонева. Изключително интересно беше да помислим как да пресъздадем този край на света, без да бъде свръхдраматично, без да гърмат пушки и без да изригват бомби. Това, което разбрахме със сигурност, е, така сме вярваме и сме подготвени за края на света, че ще бъде много красиво. Самия край ще бъде много красив. А какво ще се случи след края, всъщност няма значение. Точно така, както известната приказка, слуховете за моята смърт са силно преувеличени. Има го този момент, в който естествено трябва да се и забавляваме. Какво смятате въобще, Ивана, за автоиронията в тежките теми, в чувството за хумор в тежките теми? Защото ние говорим за край, за смърт, но то е и ново начало. И някакси, поне според мен, хуморът ни дава една спасителна сламка, по която да се изтеглим за косите, като покойния барон Мюнхгаузен. Keep optimistic. Трябва да запазваме оптимизма си ежедневно, ден след ден. Otherwise we get stuck, so we are already stuck in the end. So така че в края на краищата зацикляме, така или иначе всички сме притиснати. So we find as Willy said a beauty in this expectation. Така че намираме красота в това очакване, в неизвестността, в това да не, че не знаем. Because all around us we see problems every day. Защото около нас виждаме ежедневно всякакви проблеми.
And the theater is a good place to discuss problems, but we do it differently. We do it through our poetics. Театър е едно много добро място за обсъждане на проблеми, но ние го правим по различен начин. Ние го правим поетично. Точно така и е много хубаво, че ето сега едно знойно лято, хората пъшкат. И изкуството обаче отсякъде извира. Ето сега от Пловдив, Борисова градина, други фестивали, на открито, на закрито. Наистина в момента има един лек културен взрив, който ужасно много хора се включват, жадни, тъпрежадняли. И е много, според мен, хубаво това, което се случва, защото то ни научи пък и на други рефлексии. Ами след една година зумове, всъщност ние започнахме с Ивана да работим по зум. И беше предизвикателно, но всъщност, когато тя се появи тук наживо, нещата се промениха. В смисъл, друго е живия контакт в изкуството. И в момента наистина, как бихме си помислили преди две години, че ще имаме премиера на 30 юни, на 1 юли. Но това беше доста абсурдно. Всички си мислят само за съмнителен плащ и дребна пържена риба. Да. Някакси изкуството в този период, айде, каквото дойде и вечерта нещо да слушаме пачанга. А сега не е истинското, хубавото, дълбокото изкуство е във вихъра си. Измести се календара. Това е някакси естествено след всичко това, което се случи. А и също така мисля, че имаме още повече нужда в момента от изкуство. Нещо, което да ни даде повече от това, което ни се случи през тази една година. Един друг заряд, без който не можем. Да не забравим да кажем и кога, в крайна сметка, преди края на света, можем да видим, защото ние се разговорихме по най-различни теми, а пропускаме важната информация. На 30 юни и на 1 юли в ДНК, в пространството за съвременен танц и перформанс в НДК от 19 часа. Може да се види преди края на света, да видим какво се случва и как ще се превърне в един такъв странен празник преди да дойде този край, който със сигурност не е страшен, не е особено смешен, доста е поетичен и е доста красив. Точно така. Аз много ви благодаря за това. Готвите ли други неща за лятото или за сега преди края на света? В крайна сметка е достатъчно. Да се справим. Нека да се справим с това. Да. Съвсем скоро ще кажем и как ще продължи бъдещето. Много ви благодаря. Благодарим Ивана също, че бяхте наш гост. Ние продължаваме към Варна, защото и там културни събития отпиле мляко, както се казва. Започна Международния музикален фестивал Варненско лято. Албена Александрова е на пряката ни линия. Здравей, Бени, радвам се да те видим. Здравейте всички, здравейте от Варна. В лятното утро на БНТ ви подаряваме късче море и музика от 95-я международен музикален фестивал Варненско лято, който започна с един уникален концерт, нещо, което не се е случвало. Два симфонични оркестъра са събрани заедно на сцената. Симфонични оркестър на Държавна опера Варна и симфонични оркестър на Словенското радио и телевизия. Те музицират заедно на сцената с солисти, които са от съвсем други страни. Томо Келер, цигулка, роден в Германия, работи и живее в Лондон. И Сорен Багратуни, виолончело, роден в Армения, живее и работи в Америка. Ето какво споделиха те за уникалното си изживяване пред нашата камера. За първи път съм солист на два симфонични оркестъра от различни националности, събрани заедно на една сцена. Почувствах се страхотно, защото когато си с един и същи оркестър, сякаш си затваряш капсула. Когато си в смесени обаче, изживяването и мотивацията са различни. Говорих и с други колеги от оркестрите и те споделиха, че този вид обединяване дава на всички ни друг кураж и енергия. Смятам, че това събиране на оркестри за сцена е подходящо за фестивали, защото там всичко е празник и върви по-леко. Въпреки че, ако ми позволите една шега, чисто логистично е малко трудно, защото понякога се налага да теглим чоп, кой на кое място ще седне. За първи път съм в България, почувствах се страхотно още от първия ден и сега съм много тъжен, че трябва да си замина. Боже мой, тук имам усещането, че живея истински, по нормален начин, а всички толкова много имаме нужда от това. На этом фестивале я впервые, да.
За първи път участвам в проект с два симфонични оркестъра едновременно, но беше прекрасно, защото обединихме своите умения и наистина звучахме като едно цяло под палката на един диригент. Бях много млад, 27 годишен, когато съм идвал за първи път в България, а сега за първи път във Варна. Дойдох и се влюбих от пръв поглед. Щастлив съм, че съм тук със своето италианско виолончело, направено през 1756 година. От 25 години е с мен и аз никога не се разделям с него. От 37 години живея в Америка, нося своята родина Армения в сърцето си и изпращам топли, сърдечни поздрави на арменската общност в България. И съвсем естествено пред нашата камера днес застава маестро Марио Хосен, артистичен директор на Международния музикален фестивал. За другите предизвикателства в фестивалната програма, здравейте, маестро Хосен. Много силно начало на фестивала, така продължава и в тези вечери. Кажете ни как е структурирана програмата? Нашия организационен екип, екипът на Международния музикален фестивал Варненско лято, си поставя винаги много високи цели. Артистично и стилно издържани музикални програми. Колкото и да е трудно това в пандемична обстановка. И мисля, че вече втора поредна година се справяме с предизвикателството на времето и успяваме да представим на публиката концерти, които се надявам да оставят диря не само в музикалната съвременна история на българското музикално изкуство, но да имат силен отзвук в Европа. Фестивалът има определена европейска програмна насоченост. Има нови модули, които отваряте тази година. За първи път се случва това. Кажете ни малко повече за това. Продължаваме, както знаете, Международния симпозиум, който е един изключително интересен модул, който преди 3 години представихме на нашата публика, където светила на музикознанието в Европа се срещат със свои колеги, водещи музиколози български, и в една творческа среда развиват много интересни теми, които се надявам да предизвикат отзвук в музикалната общественост и към всички ценители на класическото изкуство. Паралелно с това, вчера стартира един нов модул. Това е тъй наречената фиеста, перкусионна фиеста, където изключително талантливи, млади, утвърдени майстори на перкусионните инструменти българи, Василена Серафинова, Виви Василева, Татяна Корева, представят едни вълнуващи концерти с пъстри ритми, представят многообразието на ударните инструменти. Аз ви прекъсвам за секунда, защото те застанаха пред нашата камера. Ние се срещнахме с Виви Василева, най-малката сестра на виртуозния цигулар Васко Василев, от когото тя сподели, че е научила какво значи да си докоснат от музиката. Ще представим и Василена Серафимова, която днес пристига от Париж специално за перкусионния си концерт «Огледалото на Бах», и Татяна Колева, преподавател от Холандия, която е тук с младежка перкусионна формация. Ето ги пред нашия екип. Ами, намерих си любовта за барабаните точно тук на Черно море. И както може би знаете, баща ми, брат ми, сестрите ми, всички свирят на цигулка, и аз като най-малката също свирих на цигулка. Ама веднага се влюбих в тия перкусионни инструменти, в един плащ тук на Черно море ги открих с едни български музиканти. Перкусионните инструменти са инструментите на 21 век в класическата музика. И просто много-много има да се показва там. И програмата ми носи много такива инструменти, инструменти и пиеси, които презентират перкусионния свят. Свира с моя дуо партньор на китара. Там носим пиеси, да, Лукас Кампараджинис. Там носим пиеси на Бах, на Пиацола, и една изключителна пиеса, която тази година беше написана за нас от композитора Сержио Асад от Бразилия. Перкусионните инструменти са глобализацията на нашия свят. Всичко е свързано, всички държави, всички култури. Аз нося пиеси от Южна Америка, нося от Германия, Бах носим, от Аржентиния, от Япония нося пиеса, от Ирландия. Просто точно нашия свят. Да ядем на следобяд, ядем пица, на вечеря ядем кюфтета, българска, италианска, китайска храна, и така и в музиката. И нивото е много високо. Може би това е от нашата народна музика, където неравноделните такти за нас са абсолютно природа, натура. И
И другото е, да, това е 21 век, не е само, не е само века на барабаните, а пък и на жените. Ние почваме да знаем, че всичко и ние можем да направим. Василена Серафимова тръгва по дългия път на музиката в семейството на музиканти в Плевен от 6 годишна с цигулка, но в последствие нейна страст се оказва маримбата. Талантът ѝ я отвежда във Висшата национална консерватория за музика и танц в Париж. Печели десетки призови награди от престижни национални и международни конкурси. Определя себе си като позитивен и търсещ човек, който обича да прави подаръци и да се смее. Натъжават я лъжата и арогантността и иска да промени в себе си ината. Възхищава се на Махатма Ганди. Заедно с сценичния и партньор, пианиста Тома Енко, представят на Международния музикален фестивал новото си музикално приключение – компакт-диска «Огледалото на Бах». Участвам с един празник всъщност и с една очаквана да се осъществи мечта. Защото преди 2 години бях гост на фестивала по покана на артистичния директор Марио Хосен. И тогава, разбира се, се заговорихме и няма как да отминем факта, че ударните инструменти набират все по-голяма популярност в класическата музика, разбира се. И е едно освобождаване на енергия, на заряд, който се е натрупал през последните почти година и половина, която всички изкарахме в тази небезизвестна пандемия, която все още ни държи така в ногтите си. И имаме нужда от това освобождаване на енергия и това става с празник, разбира се. Това е едно такова тайнство, което искаме да освободим и с нашите инструменти няма начин да не се получи. Програмата е доста разнообразна, но като цяло сме я насочили в темата фиеста. Няма как да избегнем и не искам да избегнем още български произведения или вдъхновени от българската музика. Нещо, което съм много горда, е аранжимента на Уестсайдската история от Ленард Бърнштейн. Не е лесно да си прави аранжимент на такова гигантско име, както Ленард Бърнштейн, защото е свързано с права. И всъщност аз имам огромната чест, че неговото семейство и фонда на Ленард Бърнштейн ни даде специални права, за да направя този аранжимент. Разбира се, специално за Марио Хосен ще имаме, защото с огромно удоволствие, нарочно съм я включила в пиесата, са вариации от тема на Паганини. Обаче са написани от южноафрикански композитор Питър Клацо. Шумно, огнено и ритмично е тези вечери на откритата сцена в археологическия музей. Маестро Хосен, останалите акценти, с какво продължаваме след огнените ритми? Както основната, така и съпътващи събития на фестивал на Валенско лято са изключително разнообразни. Ако мога така да си кажа в тая пъстра картина да отлича няколко концерти, всички са интересни, добре са дошли всичките ценители на нашето изкуство, но историческо е за първи път гостуването на легендарния бароков ансамбъл Concertos Musicus от Виена. Това е ансамбъла на великия диригент Николаус Харнонкур, който ще ни гостува през септември. Гостуването на дивата на българското оперно изкуство Красимира Стоянова, заедно с маестро Георги Димитров. Кооперацията, това е един нов модул, който е с две от най-големите музикални престижни академии в света. Кралица Елизабет в Брюксел и Кралица София в Мадрид. Естествено, няма как и да ни кажа, че съм развълнуван и от срещата, която предстои с Софийска филхармония, маестро Найден Тодоров, където аз ще бъда солист с концерта на Брамс и естествено юбилейния концерт на доайена на Варненската културна общност. Това е 90 годишния юбилей на големия български диригент Борислав Иванов. Прекрасен списък. Винаги оставам безмълвна след музикалните събития, които ни очакват. И утре ще има информация от Варна за културните събития тук. Колеги?
Благодарим на Албена Александрова, директно от Варна, за музикалният фестивал Варненско лято. А тук при мен вече е време за нещо вкусно. При нас са двама много специални гости, Джун и Рене Йошида. Той е наполовина японец и българин, разбира се, който обича да се смесва не само продуктите в кухнята и в музиката. В малкото си свободно време се изявява и като диджей. Рене пък е актриса, много талантлив любител, готвач, бих казала, като познавате от авторската и рубрика с рецепти в социалните мрежи. Здравейте, добре дошли при мен. Събудени сте, нали? 100%. Добре, защото ви видях там да щъкате зад декора, приготвихте нещо. Сега тук при нас има много разнородни неща. Аз не знам дали всичко това отива в една купа или ще бъде разделено. Слава Богу, ще отида на всичко на едно място. Да, да. Преди това ще бъде разделено. Това са три салати, които ще направим. Ще бъдат летни. Следователно, защо ще са летни? Защото продуктите са летни. И е лято. И трябва да е нещо леко така или иначе, защото навън е страшна жега. Да, дори най-упоритите вече не искат да седят. Я кажете ми сега какво кухонец има на този плод. И аз с какво мога да помагам? Емисия на крайне ще ни е паралелно шеготина, защото нали, предполагам, че все пак има някакво ограничено време. Така. И летни продукти, както каза Рене, домати, диня. Ще комбинираме домати, диня и сирене. Домати и диня. Защото диня и сирене е класика, страхотна. Всъщност домати и диня. Хора, искам да го опитвам. Това никога не ми се е случвало. Аз също никога не съм. Но ви имам огромно доверие, защото съм опитвала ваши неща и знам, че сте просто магиосници в кухнята, така че... Рене, ще започна с една салата, която е тосканска и се казва панзанела. Пане е хляб на италиански. Ето, и всъщност да, ние сме донесли стар хляб, задължително да е стар хляб, така си използвате стария хляб, става страхотно. Но ще вкараме и малко свежа чрез праскови. Аз знам, че вие много обичате да пътувате, в смисъл не от тези класически пътешествия, да опитвате храната на различни места. Говорихме си за Виетнам последния път, като бяхте при нас. Нещо друго тогава, така, пробвахте ли, случи ли се като пътешествие или те първо предстоят? Само в главите ни за момента, понеже имахме и всякакви неща, които да правим, места, на които по-скоро не да ходим да ядем, а да готвим. Да. И поради тая причина за момента такава е ситуацията, но пък не сме прогнозирали абсолютно нищо точно конкретно. Да, обаче конкретно. На мен така сега ми е странно да стоя като пън до вас. Така, ами какво можеш да ни помогнеш? Май всичко е готово. Да, добре, хубаво, ясна работа. Ще държа сиренето и ще ви запитвам. И после ще ям. Това не е малка работа. За въпросното диня на салата, за съжаление, нямаме и босилек. Забравих да го взема, като идвахме само, за съжаление. Възрастен човек е. Нищо, разбирам. И аз работя с възрастни хора и знам какво е. Забравят доста често. Забравят, да. На по две минути им напомням. Така е. Как започна при вас всичко, хора, с готвенето, този усет към храната за Юши? Да знам, че така май искал да учи право, обаче нещо се е поразминал с него. Да, после реших, че не ми аз случи право. Аз също исках да уча право, но малко преди да почна да го уча, се отказах. Също така. Тук, между другото, това, което прави тя предварително да соли доматите, даже ще сложи още малко, защото идеята е да си пуснат сок. Добре. За да може целият този хляб стар да се накисне. Да. Ох, че хубаво става, е така, като така топеница. Е. Точно, точно това е идеята. Това ни е една от любимите салати, защото и като не ти се готви, имаш абсолютно всичко в една купичка. Стар хляб, сядаш и не се занимаваш. Да. А кой ви е най-големи учител в кухнята? Аз добре ли държа сиренето, я кажете? На мен много ми харесва. Ти я реже лук, докато ти режеш краставица. Да, това ще го сложиш в динята ли? Не, лука ще дойде тук при мен за панзанелата. Добре. Так кой казвате? Къде е? Навсякъде, от всичко може човек да се учи. Няма едно точно конкретно. Поне при мен няма. Аз започнах да готвя, когато ме заключиха без да искат в апартамента на баба ми и на дядо ми в Стара Загора. И да, и тогава изведнъж се оказа, че нали, мога да си пържа картофи и мога да си шия. Само секунда, защото аз според мен на тази дина има сол отгоре. Да, има. Да, това е салата. Това е салата. Освен това са опана и това, което прави. Аз разбирам, че е салата, но тази комбинация... Ами не е толкова странно. Всъщност, нали, по принцип салатата, това, което прави салата, разбира се, е да ти събуди вкуса, т.е. ще прави по-сладка динята, но и леко да солено. Освен това, домата това също е плод. Да, домата да е плод, това хората не е. Това е много хубаво диня с сол. Така е. Може ли да се каже, че е характерно за кухнята на определена държава, народ? Ами не точно, не си... макар че точно диня и домати го има в Южните щати, т.е. Южната част на Съединените американски щати, нали,
може да се намери подобна комбинация. Тук много хора съм чувала още като бях малка, нали, по-възраст. Един със сирене, просто добавяш домати. Абсолютно. Просто добавяш домати. Да, как и става, се и си отиват, между другото. За съжаление нямаме босилек. Да. Казват, ще е много. Кой иска да опита сега, ми казвате в слушалката. Не може. Опитвам само аз. Обилно количество зехтин. И гледаме, нали, случая ето с подобни продукти, как може да направите всъщност доста различни неща. О, сега и оцет сложи. Много малко оцет, да. Добре. Черен пипер може да се сложи, просто го разбърквате леко. Има ли между другото връзка хора между успешен ресторант и успешна връзка? Да. Липсата на ресторант прави връзката доста по-успешна. Просто това е изключително предизвикателство за психиката на всеки човек. Нали? Да. Защото аз, според мен, малко хора си дават сметка колко е трудоемко това, което правите. Даже имам чувство, че готвачите и въобще шеф-готвачите и така нататък, хората, които въртят кухнята в един ресторант, са денонощно там. Така е. Нали? Така е, но това е личен избор. И, да. Освен това, наистина, всяка професия, знаеш, че си има нейните си особености и нищо не е лесно в живота. Не е задължително да се знае, нали? Хубаво е хората да дойдат, когато са в ресторант и просто да хапнат, да им е приятно, а не да се затормозени с това, че ние сме дали. А личи ли си поястията, които правите, когато сте скарани, когато сте в много добри отношения? Ами... Трудно. Трудно. Когато вършите си работата и това е положението. Както тя казва, и хората не са дължни това нещо да го... Как се казва? Да. Да го разбирате. Да. Та случай с краставица, селери, ще сложим малини, ще изляза за секунда от кадър, тъй като забравих дресинга малиновия в шанта. Чакай, аз ще го подам, ти режи. Той е в, обаче, Калин ще го подаде. Чантата отвън. Има една черна чанта на Bear Hand Society. Ти мисля, че пише. Или нещо подобно. А кога би било най-тегаво, наистина трудно? Ами, като сме били скарани. Да, тогава. Ето, за това говорим. Дай чантата. Затова хора не се карайте. Ето чанта с малинов. Да, вътре трябва да има някъде един малинов дресинг, който не забравих този. Добре. Ето. Само бусилата. Добре, да като съм започнала сега с къвгите, за какво най-често се карате? Ами и двамата сме егоцентрици. За неща, които след 5 минути няма да имат значение, но просто егото си иска така да си се покара с другия, нали, да покажеш, че си по-значим, твоята драма е по-голяма, по-значително от на други. И това е. След 5 минути вече не е така. И... Но да, вече е тръгнало. И няма как да бъде спряно. Трудно се връща. Тук краставици, селери, малини, защото това са сезон. И направихме един малинов дресинг, просто защото тук е по-трудно за бъркане. Да. Много лесно се прави. Пресни малини, мед и зехтини, пипер малко. И джоджин. Аз ходя с билицата като Круела Девил. Така, това ще трябва да го разбъркаме, разбира се. А има ли случаи, в които един я забравя нещо смисъл относно храната, която приготвяте, другия изключително много така дига нивата на... Ние не се караме само, а и се допълваме. Да. Благодаря, Рене, защото виж разговора как тръгна в тази посока и нямаше да се спра. Да напомня, че има и такива моменти, даже са много повече, нали, отколкото друго. Особено когато става дума за кухнята, тук вече, нали, нямаме разправи и имаме по-скоро допълване. Едно допълване, да. Значи имаме салати, които стават за ракия, примерно тази. Имаме салати, които стават за узо, като тази. Добре, ние напитки нямаме. Не, тук слагаме кожа сирене, което е ето там. Ето го там. Да. Аз нали го държах? Добре. Благодаря. Искам да ви кажа, че тази салата е чудесна. Усеща се абсолютно всеки един вкус. Сладостта, солта и оцета. Леко киселия вкус на оцета. Значи точно сме постигнали каквото е трябвало да стане. Да. Айде ще отдели малко на Ники Колев, другия продуцент. Малко. Малко на предаването. Малко, защото има и други хора тук, може би и те ще искат да пробвам. Със сигурност е така. Ето зехтини оцет при тебе, има също Ренемце. Да, аз ние между другото не случайно правим това, за да покажем именно точно леки летни рецепти. Защото... С плодове. Ако някой... Ето, така ще направим. Калин го взима веднага. Ако някой е по-консервативен, като изключим тази салата, защото той ако да махне плодовете и плодовия дресинг... То всичко е хубаво, нали, да се направи перфектна хапка малинка, сирена и така нататък. Наистина. Но ако някой е по-консервативен, може просто да не слага плодовете. Да. Но с плодовете много по-добре. Тук може да си, нали, човек, ако има фантазия, може да се представи с босиле колко би било хубаво. Сега не знам какво ще ви направи един диетолог, между другото, който казва, че така не могат да се смесват плодове с... Така е. Нали? Това не е съвсем вярно, защото домата приема е плод. Така е, да. Краставиците, но малини с... краставиците също е плод. Е, всичко, което вътре са на сенките, е плод. Ага. Така че
Нали? Да, обаче вижте тя какво прави. Праскова с репичката тук, вече диалога. Добре е дошъл да ни се скара. Да. Но аз смятам, че нали, на всеки, когато му е вкусно нещо, не знам доколко нали, има разбиране за храната, кое с какво да се смесва. Както преди колко години е било полезно да се пушат цигари, ето сега не е. Ето сега не е, да. Така че... Да, и много други неща са видимо. Може ли да влияеш на настроенията с храната? Да. Разбира се. Ето динята, примерно, според мен е за настроение. Да. Поне на мен ми повдига духа. Миризмата на рози, примерно, също е изключително. Да. Веднага ми повдига настроението. В началото започнахме разговор с това, че и двамата сте били на крачка от това да станете адвокати, прависти. Да. И така, можете ли да си представите сега, ако това нещо се беше случило, този сценарий, с какво щяхте да се занимавате? Сигурно щяхте да имате кантора. Ами и да, и не, защото аз всъщност реших да не се занимавам още тогава с Селомишлен. Просто някакви морални неща ме спряха да бъда прави, защото все пак нали, малко някой път нямаш право на избор. Аз исках и конкретно състезателно право да се занимавам, и смисъл, то ми беше най-интересно. Да. А ти в рода си имаш ли прависти? Ами баща ми е завършил. Защото знам, че има някаква такава история, но... Не се занимаваше с това, но е завършил право. Да. Но това нищо общо няма, нали, той там е било просто... Той съвсем други неща се занимаваше. Едната от специалностите му е било право. Кога започна тази креативност в кухнята или тя винаги е съществувала при вас? Защото аз, да речем, от себе си съдя, когато правя много често пъти едно и също нещо, вече започвам в някакъв момент да експериментирам. Но в началото не съм така. Ами с опита. Да. Не само, аз си спомням, пак ще се върна в детството ми, и че когато са ни давали лютеница, в един момент сме искали с сестра ми да се сложим в лютеницата и маслото и сиренето. И да започваш естествено да искаш да го разнообразиш. Да, човек си търси, но иначе за самото готвене при мен е по-голямото разнообразие, нали, идва от това, че по-скоро когато срещнах с Джун, защото някакви продукти, които преди това не съм знаела, да, изведнъж са се появили и няма как. Нали. Сега ще ви призная една тайна. Като готувахте предния път при нас и ни показахте едни ньоки от коприва. Да. Нищо не се случи при мен. Разбирате ли? Нищо. Защо? Ами станаха едни такива лепкави, държах ги в хладилника, после пак ги вадих, пак ги... Липса на брашно. Най-вероятно. Да. То не брашно, ами не слагахме... Кръмп са такива хлебни трухи. Като галета, да. Явно това ми е липсвало. Когато има такава консистенция... Ще пробвам пак. Да. Кажете сега пак да минем по всяка една салата по-отделно и съставките вътре във всяка една салата. Ето тук имаме домати, хляб, лук, краставица, репичка в случая намерихме една. Но нещо, ето, confusion. Да, така се случва понякога. Праскова, божествен. И червен лук. Съвсем малко винен оцет и зехтин, не малко. Много. Сол. И стар хляб. Да, и стар хляб, да. Стар, възможно сквасен. Сквасен. По вкусността, но задължително да е стар. Това е най-важно. Да. И тук ти забърка малинки. Да, малини, краставици, селари, малинов винегрет и козе сирене. И тук трябваше да има репички всъщност, но и така е добре. Тя и това са домати, диня сирене и си представяте, че има босилък. Добре. И там... Това са корите. Това са корите. Да. Одиня, които между другото може да се направите... Значи 3 салата изпретнахте за нула време. Да. Колко има, няма 10 минути. Аз това нещо между другото хората могат да не го изхвърлят. Има рецепти в интернет, само се бери и си правите страхотна туршия става. Да, обелва се кората, нарязва се. Да. Да, разстрахотна. В смисъл става жестоко. С оцет, както си се прави туршия. Да. Кипва се, може да сложи звездена на сон вътре, само се бери на дебели парчета се реже, кипва се. Червен виен оцет, звезден сол, може да се сложи кориандър на зърна, черен пипер, малко захар. Зарива се това нещо и имаш туршия чудно. Как ще ми завижда, Стефан, сега, че съм се видяла с вас и че сте готвили само за мен. Стефане, хвала тебе. Хвала. Нещо, като се върна от Сърбия, пак може да дойдете, нали? Да подготвите нещо и за него. Може. Много ви благодаря, мили хора, наистина е много вкусно. Сега чакалите чакат отпред, нали? Знаете какво се случва. А докато аз така ще си похапна тук, ви предлагам да разгледате една много интересна изложба с Игор Дамянов и разбира се във Варна. Здравейте, аз съм Игор Дамянов и съм във Варна. Колко е хубаво да се разхождаш из улиците на Варна. Много е красиво. Има красиви сгради, красиви улици, красиви хора, красиво море, всичко е красиво. Има изкуство много във Варна. И тъй като Варна от 100 години е курортен град, има една супер яка изложба на портрет на Варна в 100 живописни платна. Толкова колкото години Варна е и курортен град. Отивам да видя наживо как изглежда ето тази изложба. Сянка на
птица над късните плажове слиза. Бяга подобно на палап хапак бриза. Пясъчни спомени ронят се пак. Вече усещам предесен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна, ала надежда има една. Ах, морето, ах, морето, в мен остава. Затова съм във Варна, за морето, дами и господа. Много ми е приятно. Сега ще си поговоря с Ваня. Тук почнах с музика, защото в твоята галерия Маркони така се правят изложбите. Това е традиция. Винаги ето по традиция участва моя любим приятел, пианиста Петър Песев, който наживо озвучава всички изложби, които правим тук. Каква беше последната изложба, за което аз също съм тук? Това е Варна в 100 портрета. 100 живописни платна и това е портрета на Варна, видян, нарисуван, усетен от всички мои приятели художници, които поканих за тази така штура идея и които с огромно удоволствие участваха. И аз съм много щастлива, че ми повярваха, че това ще бъде нещо уникално, хубаво, прекрасно и страхотно изживяване. И то се случи. Колко художника се включиха? И на каква възраст бяха? В момента тук са включени в голямото живописно пано. Аз го наричам пано, защото това е една панорамна снимка на Варна. В него се включиха 40 автора, но въобще в цялата експозиция имам и още моите приятели, които вече не са между живите, но винаги са обичали този град, винаги са подкрепили моята галерия и затова аз съм подбрала от различни колекции техни творби, отразяващи Варна, и реших, че трябва да подкрепя тази прекрасна изложба. В тази тук голяма панорамна снимка на Варна или портрет на Варна има най-възрастният участник, щеше да стане тази година на 90. Най-младият ми участник е само на 5 години. Илия Касабов е авторът на герба на Варна. И тази година се, по някаква случайност се оказа, че стават 50 години, откакто той го е създал. А най-малката участничка тук е Ива Евтимова. Тя е само на 5, но спази традицията да отрази духът на Варна и тя се нарисува как пее на сцена Раковина. Но това, което мен най-много ме радва, че нито един от моите художници не се ограничи само в един пейзаж на Варна. Всички потърсиха духа на Варна през своето усещане за този град. Дори ако щеш през крясъка на чайките, който ни събужда. Дори ако щеш през сградата на театъра, която стои изключително достолепно и който също тази година навърши 100 години от създаването си. И е прав Стоян Радев, актьора на Варна театър, който каза, че Варна е обявена за курортен град тогава, когато си е построила театър. Защото курорта е не само морето, плажа, чайките, чадърите. Курорта е и духът на този град, събитията, които се случват и които човек после отнася със себе си, дълго си спомня за тях и нещата, които го връщат обратно. Както при Варна с колято, балетния фестивал. Имам няколко. Целият дух. Така, като са, тук е обхванат целият дух на Варна. Художниците Варна ли или са, или имаш от всякъде? Значи аз съм поканила първо моите така автори, които галерията постоянно представя. Те не са само от Варна, от Пазарджик, от Ловеч, от Северна Македония, от София, от Стара Загора, от Сливен. Но основното присъствие, така тежката артилерия от Варна, но аз не съм ги селектирала по това кой колко е известен, каква дали, биография или пък е знаков за градани
и художник. Аз просто съм поканила тези, с които постоянно имам контакт, работя, чувстваме се близки и бях сигурна, че ще се навият на тази стора идея. Добре, а има някакви деца, има деца, които са рисували. Видяхме на малката петгодишна, как се казваше? Ива. На Ива, на малката петгодишна Ива. Аз не мога да разбера, да разгранича наистина коя картина всъщност е нарисувана от по-млад човек, да кажа. Много се радвам, че един от преподавателите, Георги Кенаров, в нашето училище по изкуства, Добри Христов, така ме провокира да включим и няколко ученици, изявени ученици от училището. Те са в 10-ти клас и това, което наистина и мен ме радва, че никой не може да разбере кои са техните творби, толкова добре се вписват в общият вид. И за тях така е едно голямо бойно кръщение да застанат до утвърдени имена, включително и до тези на своите, защото тук има и много преподаватели. Бивши от училищата по изкуства и от другото училище по изкуства, Константин Преславски, имаме също участник. И това е много радостно, защото виждам, че техните творби добре се държат в общата експозиция, а това е много голямо изпитание. Да, добре, сега да видим какво са видяли от Варна художниците, тъй като аз наистина не знам кой е нарисуван от кого, вие знаете. Това е пощенска картичка. Да, това е Камен Кисимов. Той е от Ловеч, живее от години в Германия и работи там. Това е неговият детски спомен. Той е идвал с родителите си всяко лято. И когато му освободих и го помолих да се включи, и той каза: о, да, имам толкова хубави спомени от Варна. И той също спечели призани специалния за по-оригинален и нестандартен поглед към Варна. Но бих го върнала... Тук виждам, че има от религия. Имаме скулптори, които са част от културата, да, така, на града. На Варна. Да. Църквата, катедрала. И това са въжетата, корабните въжета. Да, морето, което ни свързва, брега, който ни свързва. Тук това ми е също много интерес. Което... Това специално е на Милен Маринов, който също получи нашето отличие, защото той е направил една така провикана. Да. Всички автори бяха поканени да участват с по три творби. Някои са така точно триптих и не могат да бъдат разделени. Някои съм ги разбила, за да могат да се усещат по-добре, защото моята идея е била в общата експозиция да може да различите всяко едно платно. Той е направил една много интересна компилация, показвайки неговия триптих, се казва Ебре курорте. Така, това е тракийско... Това е златното съкровище, балетния конкурс. Това е Гларуса, който с глава на Гларус, обаче спасителя от лажа. Да, обича така сюрреалистичната изразност. Тук пък вече самия курорт, нали, биричката, музиката, китарите, така. И тук, нали, флирта. Защото Варна и това. Това е неговия триптих. Това е неговия триптих. Това също е много интересно на Ирина Маркова. Това е ученичка, 10-ти клас. Представете си, обаче имат тя и Деница Марин, но имат забележително дълги биографии, пълни с награди от международни и национални конкурси. Просто удивителни деца, много талантливи, но тя подходи, залагайки на една популярна песничка, за Банските на лалета. Да, и затова нейното присъствие, вижте колко лесно се отличава и е много свежо. Друго, което така хубаво в тази експозиция се включи, това е стария фар на Галата. Който, ако си спомните някога, Варна беше и ние разходки до Галата с корабчета. Да. Така една носталгия към това време, но... Значи има от сега, има от миналото. Да, обича да рисува реалистично и примерно този шторм пак е негов. Това вече... Той се е концентрирал в три фара. Галата, входния фар и фара в пристанището. Да. Така че, между другото, фара на Варна или фаровете, защото те са няколко, така имат, бих казала, повторяемост. Но ето и Ивайло Естатиев го рисувал. Всеки със своя си дух, защото това
беше моето условие. Автори, които не обичат пейзажа, да не се опитват да правят Варна като пейзаж, а да направят така, както те усещат. Със своя си стил, със своя си натюрел. Ето, примерно, този мамък от Сливен, Димитър Кавръков, той обича да рисува женски тела, обича някак да ги вмъква в своята живопис. И ето, нали, това е отличимо за него и Калиакра, нали, митичния. Да. Сега, ние, ако искате повече да разберете за тази прекрасна изложба, заповядайте в Варна, в галерия Арт Маркони. И така, ние ви оставим. До 13 юли. До 13 юли. Значи, има време, но гледайте колкото може по-рано, защото все пак картините, нали, ще си отидат вече при собственици. Да, радвам се, че има голям интерес и че много от платната са запазени. Моите автори ми направиха и малко резервни, така че да не го усъкътим, да изглежда така добре и до края. И това е. Благодаря. Вие сте момичета. Thought I couldn't breathe without you, I'm in hell. You thought I couldn't see without you, perfect vision. Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. Thought that I would die without you, but I'm living. Thought that I would fail without you, but I'm on top. Thought it would be over by now, but it won't stop. Thought that I would self-destruct, but I'm still here. Even if my ears stuck up, I'm still gonna be here. I'm a survivor, I'm not gonna give up. I'm not gonna stop, I'm gonna work harder. I'm a survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. All on the eye, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I will survive. I will survive. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I will survive. И, знаете ли, всеки път, като ви слушам и си казвам, те наистина една без друга не могат. Независимо, че ви питаме, ма какви са ви плановете, ма мислите ли да се разделяте, убедена съм всеки път, като ви чуя на живо изпълнение, че наистина не можете една без друга. Кажете сега как ви започна лятото, какви са ви плановете? Лятото започна много добре с тук-там някое друго участие. Вече се позавръщаме на сцените, което после. Да, много сме щастливи от този факт. Иначе, естествено, тъй като и трите сме кандидат-студентки, чакаме си класиранията, някои се чакат изпитите. Някои изпитите, твоите бяха точно така по-късно. Кога трябва да излязат класиранията, оценките? Смисъл, оценките вече са готови. Да, сега всъщност изчакваме класиранията първите за университетите началото на юли месец. 6 и 8. Съвсем скоро, т.е. да. Утре, други ден, до края на другата седмица вече трябва да се разбере. Седмица се надяваме да имаме резултати. Да. Притеснявате ли се? Какво ще се случи? Дали ще се случи вашето? То вече е минало, така че каквото... Абе, минало е, ма гледам Вики сега, че е навела глава, мига. Е, няма как да не се притесняваме, но се надяваме всичко да е наред. Всичко ще се подреди така, както много го искате. Много сме се борили да стигнем до този момент, така че... А завърна ли се, между другото, заедно с това завръщане на сцена и сценичната треска? Има ли го това? Този трепет, че ще видиш отново публиката, очи в очи. Толкова дълго време мина. Със сигурност мина много време и трепета е огромен. Това как да се чувствате наистина на сцена? Има ли така леко треперливо усещане преди да излезете? Огромно вълнение. И изключително щастие. Има едно такова усещане, което отвътре те човърка, като излезеш, дали има нещо загубено през това време, през което не си бил на сцената, дали феновете те усещат или така слушателите те усещат по същия начин, но... Като едни артисти, които трябва да бъдем, ние гледаме да не обръщаме толкова внимание на тези усещания и да
някакси да се съсредоточим върху това да предадем нашата си емоция на публиката. Вътрешното ви усещане и чувство по-скоро за това. Като се върнете назад във времето, имате ли си песен, която най-много си харесвате, която винаги обичате да изпълнявате? Трите, разбира се. Казахме, че сте неделима част. Говорихме си преди да излезем, че всъщност Птица в клетка ни е една от най-любимите песни, които сме изпълнявали. Това всъщност е и дебютната ни песен. Ни е много близка до нас. Иначе от песните, които сме пяли, може би Wings на Little Mix, ни е най-сантименталната песен. А ще ми изпълните ли още нещо за финал? Нали имаме време? Още малко. Разбира се. Добре, айде. Финал пак от вас. What's it gonna be? 'Cause I can't pretend. Don't you wanna be more than friends? Hold me tight and don't let go. Don't let go. You have the right to lose control. Don't let go. I often tell myself that we could be more than just friends. I know you think that if we move too soon, it will all end. I live in misery when you're not around. Round, round. And won't be satisfied till we're taking those vows. There'll be some love making, heartbreaking, soul shaking. Love, love making, heartbreaking, soul shaking. What's it gonna be? 'Cause I can't pretend. I can't pretend that you wanna be more than friends. Hold me tight and don't let go. Don't let go. You have the right to lose control. Красни сте. Много ви благодаря. Много хубаво лято ви пожелавам. А сега лято, пак сме във Варна. Отиваме при кой? Разбира се, белия делфин. Павел Владимиров. Най-накрая си в делфинариума, виждам. Добре, страхотно настроение. Разбира се, но страхотно настроение от тия момичета. Почувствах се като на откриване на Олимпийски игри или пък като на Копа Америка. Ние обаче сме на Олимпийския басейн тук в емблематичната сграда. Първият единствен по рода си делфинариум в България, открит през 1984 година. Сега искам първо да ви отправя едно приветствие посредством нашите приятели тук. Нагласили сме се. Готови? Искам да ви кажа, че само преди малко тук имаше около 500 деца, разбира се, при спазването на пълните мерки за безопасност по време на COVID, и те бяха просто като залепени за делфините. Едва си разпростряхме тук техниката, опънахме, за да може да осъществим това включване. Сега искам да поканя тук старши треньорът Илиан Василев, който от 30 години е тук в делфинариума и предполагам, вече ги има за част от семейството си всички тези красавци, които видяхме сега, и красавици, разбира се. Точно така, здравейте. Работя в делфинариума от 1992 година. Започнах като тренажор, в момента работя като старши треньор. И тренажор какво значи? Подготвили сте рибата за хранене? Точно така, подготвях рибата на делфин. Казахте риба, с каква риба се хранят? Те, предполагам, че специфична риба изисква менюто им. Суши или какво точно? Няма суши. При тях е скумрията, херингата и бяла риба. Да. По-рядко им даваме калмари, но те се дават, когато идва зимата, за да могат да натрупат мазнини. Иначе предимно херинга. Сега, тези звуци, които издават, разбира се, са много специфични. Всички знаем, че делфините са изключително интелигентни бозайници. Това вече е едно вярно клише, което е в науката. Но как те комуникират чрез тези звуци или какво изразяват с това? Те си комуникират постоянно във водата. Малко по-различни звуци издават, когато видят нас и когато искат нещо от нас. Ето сега в момента виждате как си просят храната. Като награда, може би се огладнели от поставление. Да, точно, да. Точно наградата е това. Сега да ги представим, да кажем кой е най-стария делфин от тях. Най-стария в момента в ляво, първият делфин, който да, виждате, това е Кимбо. До него Доли,
Той си Христовата възраст, да. Горе-долу, Кимбо. 30 години. Да. Малко повече от 30 години. Те са пристигнали при нас от бреговете на Гватемала и Куба. А останалите два делфина, Иоанна и Бимбо, са родени тук при нас, както и бебето Флипър. И сме си ги отгледали. Как се чувстват те тук, като познават ли треньорите? Ето. Да, познават ги, разбира се, да. Различават ли човек от човека? Да, определено. А правят ли си примерно шегички или пък примерно ако са гладни да не искат да участват в представление? Има ли такива? Ами не да не участват. Работят много добре животните, но за шегите просто нямат равни. Всеки един момент може да бъдеш целия мокър. Събарят си кофи, градат си уредите, обичат най-много да играят с топките, така че попаднали им топка, трудно се взима от тях. Сега казахте за топките, БНТ не случайно излъчва Европейското първенство 2020, което се случва през 2021 година. Вчера станахме свидетели на уникални осми на финали, наистина много голове. Да видим сега един номер с топки, тези големите топки ли? Тези големите топки, да, с тях играят футбол. Трябва да пазим камерите, нали така? Да, пазете се. Това е въпрос за страхотно летене. Нека сега да се насладим на този номер. Ето колешката ще ги... Искам и аз да гледам, като бебе съм. Да, като колешката ще ги хвърли във водата. Ето виждате как ги изстрелват с опашки. Това е, може би, едно от най-атрактивните упражнения в цялата програма, защото хората се радват наистина много. И затова го оставаме и малко във времето така по-дълго, за да могат и възрастни и деца да се радват. Каква е разликата между нашите делфини, които имаме тук по Черноморието? Ето, той специално ми подари, аз ще му върна само да не направя шпагат тук между другото. Каква е разликата между нашите черноморски делфини и тези, които казват, че са от Карибския басейн? Това е вида фалина, срещат се в по-топлите морета. При нас нашите делфини, които са в нашето море, са по-малки на размер. Не съм работил с такива делфини, работил съм само с афалини. Знам, че на времето имаше в Румъния такива черноморски делфини, също подлежат на обучение и на дресура. И по същия начин се изпълняват. Какъв друг номер могат да ни покажете сега? Ами... могат... Аз ще отида при момичетата, между другото, защото ми е много, много ми е интересно да се поговоря с тях и как стоят точно тук нещата в по-хлъзгавата част. Колеги, ако направиш шпагат на моя отговорност... Здравейте, момичета! Много е забавно тук при вас. Сигурно постоянно се мокрите. О, разбира се, ние даже не изсъхваме. Правят ли си шегички с вас, делфините? Не ви чух. Правят ли си шегички с вас? А, постоянно. Ти как ги разпознаваш сега? Кой кого е от двамата? Това е Бимбо. Да. Това е Иоанна. Всъщност... Иоанна е по-голямата. Да, а Бимбо е малкият син на Кимбо, нали така? Да. А бебето в момента тук ли е или то бебето си почива някъде? Ами обикаля някъде. Не знам как... Ето го. Как успявате да ги различавате на мен? Чакай, че тук не знам. Сега да кажем само, че плуването, затова аз няма да мога да скоча колеги вътре, защото плуването не е разрешено. Защо? Да разкажем също, че пандемията всъщност по някакъв начин... Не е разрешено, да. Понеже те душа с бели дробове. Може да бъде заразна, да бъде пренесено. Да. Това. И може би някои от номерата в басейна са отпадна. Нали така направите ръкуването? Да. Какво можем да направим сега за един хубав финал от тук? Ами, правим... Казвам, тя не чува, защото е много силна, много е тук шуми. Непрекъснато... Да. Еми, като всяка жена. Тя има какво така? Да каже постоянно. Добре. Казвам, какво можем да направим за финал, като поздрав на зрителите на лято с БНТ? Сега ще ви покажа. Добре. Аз ще отида там, Боряна, не знам дали ще успееш да... Ела, ще ти помогна. Специално ще гледаме от първи ред това страхотно представление. Надявам се, че не им пречим. Виж колко са сладки, излъчват някаква такава топлина, доброта. Не знам, аз като влязох и станах по-добър човек, честно, без... А там определени хора ли могат да ги хранят? Аз не мога ли да ги храня? Боряна пита дали може да нахраня някое делфинче. Може ли аз да ме на рибка да му хвърля? Или... Позволено ли е? Добре. Една ръкавица само, да внимаваме. Трябва да спазваме мерките за безопасност, разбира се.
Наистина уникално преживяване за мен. Това какво е? Това е труден аксел. Пука се сега. Подобно изпълнение, те се вълнуваха в момента и започнаха с... Усещат присъствието на други хора, така? Да, винаги. Нали, няма по някакъв начин да попречим на нещо, защото вие преди сте включвали и хора от публиката в представлението, сега не го правите, разбира се. Сега не заради пандемията, но те в момента много се развълнуваха. Да. Боряна, само ще нахрани едно делфинче. Ето, тя вече има ръкавица, спазва мерките за безопасност. Ето. Боряна нахрани делфинчето. Благодарим ви. Утре продължаваме тук от Варна в лято с БНТ. Поздрави от нас. Чао. Очаквам ви утре. Виждам, че много се забавлявате. Пак казвам, искрено ви завиждам за тази Варна, но утре ви очакваме отново. Това беше лято с БНТ за днес. Ако искате да гледате цялото предаване, може да го направите в официалната страница на Българска национална телевизия bnt.bg. А сега нашата програма продължава с новините в 12. Не ги пропускайте. Виждане от мен.